Нямам друга да е надежда, ако не помогнеш ти. Знаете ли колко народ по целия свят в момента нямат надежда? Нямат, казват им, ние сме до тука. Обаче те не знаят, че Исус може да помогне. Там им е проблема. Там им е проблема и ние сме тия дети, трябва да им кажем. Има един, който може да ми помогне. Обаче не излизаме. И то, който ни помогне, сега да го прославим. О, Спасител в благ, това ли беше? 716. Yeah.
Слава, слава, аллилуйя! Слава! Силу дай дрсмити. Дрсмити, дрсми верен Господи, има Бога во мрак, а зло славна та земля. Има Yeah.
едно откровение, и представи се обади и брат и каза, че се подготвя срещу мене автомобилна катастрофа. Депнахме да мина некъде по пътищата и да ме пречупи. Господ да ги смога. Ще се молим и нали, в царя Господ му казва коя е колата, какви са хората и така нататък. Няма да ги казвам. Нека ме чуят, защото преди много години аз казах е тук, в това събрани, 84-та година. Престанете да облъчвате източево оръжие, активните християни, да ги тровете си за топи, защото Господ ще натрупа радиацията на главите ви и на главите на вашето потомство. Това е записано. След два дена ме извика майор Николов, държавна сигурност, и казва: какви глупости говориш, бе? Каква радиация, бе? Ти да не си новия пророк, бе? Натрупа ли радиацията на главите? След две години. След две години. 66-та ли беше? Само, че 86-та през март аз отново го повторих, макар че Колича беше вече затвор. Отново го повторих. И сега отново се занимавам само че с автомобилни катастрофи. Ще стане някаква страшна катастрофа на тия да ме чуят, където подготвят избиването на активните християни. Не са се отказали. 24-та година Ленин издава таен указ. Човек на НКВД е записал да се води строга статистика на всички хора, които редовно ходят на църква. Да се води статистика на диригентите и участващите в хоровете на църквите. И когато му дойде времето, ще се издаде заповед всички те да бъдат изтребени. И християнството да бъде унищожено. Само че другаря Ленин не може да доживее този ден. Той е планувал 31-а година да издаде тази заповед. Ама не сте играл 31-а. А има записано на Сталин изказване 1939 година в Съветския съюз няма да има ни един християн. Има ли сега в Съветския съюз? Пълно е с християн. Благодаря на Бога, че два пъти ходих, за да ги видя. Църквите са претъпкани. Всичко е на колене, когато се казва Отче наш и символ. Цялата църква е на колене, един не стъпчета. Слава на Бога. И сега са започнали пак. Нали аз съм предупреден. Пази се от тия, които имат такива роднини, такива. Господ да ги смамре. Един свещеник Димитър от Красна Поляна изчезнал внезапно. Започнал ли се ето? Внезапно, няма го няколко дни. Гръбнали са го и са го отблекнили. Господ да ги смамре. Но ние трябва да ги говорим. Щом като ни се дават тия неща, трябва да се казва, за да чуят. Защото те скриха. Знаете ли, че скриха една страшна авария в Омск? Да. Нали? Омск. Имаше същата авария като в Чернобил. Малко по-малка, но вие знаете ли за нея? Не. Никой не знае. Само Патрик знае. Може би. А сега трети Чернобил чака. Да чуят. Аз знам откъде е, от там идва. Активните християни да се изтребят. И това, който ви прече, нали, изказал се е някакъв мъж там, Петър Велев много ни прече, трябва да го ликвидираме. Нема да стане. Казвам им да чуят, нема да стане. Ще ми изпреварат, нали, ще ми изпреварат, защото аз съм ви казал на... А кой е това на празник на мъртвите, това? 30-ти? Все светии. Хелоуин. Не, не, не. Октомври или ноември беше? Сега на всички светии. Значи задушница идва сега на 8-ми, някъде около 3-4. Не е на задушница. Задушница е. 1 ноември е денят на всички светии. Точно така. Католически брат. Католически, да. Да, обаче на 31-ми се е празнувало преди... Преди черепи, кости и такива, да. Така се нарича и са го кръстили. И какви свети са черепи, кости? Да. И аз ви казвам, чух глас, който ме предупреди да кажа на народа.
всички, които носят тениски с черепи кости, обувки черепи кости, под реките си скелети, отварят врати за телата и домовете си за дух на смърт. Да го чуят всички. Това ли са всички свети? Това ли са светиите на християните, да ходят черепи кости? Това са сатанински. Освен това, повтарам, Панчо, кажи съня, който си сънувал. Некакви момичета, 13-14 годишни, ще правят магия. 14-15 или 20. Те ние не ги знаем, може да са 20, но по-малки. Идва техният ръководител, главен магиосник. В съня, като че ли, аз не се виждам как, по какъв начин присъствам, ми е даден от там. Ама то така е, ти си дух от там, ти виждаш нещата, виждаш си там. Да, виждам как... Да, така си там. Не виждам личността, която им възлага поръчение да ликвидират някого. И те с радост, дори така като... Ама той ги пита, искате ли да убиете един човек? Нали? Той ги пита. Искате ли да убиете един човек? И те с радост, искаме. С радост поемат поръчката. Поръчката я поемат с радост. И сега ние трябва да кажем всичките клетви и заклинания на магиосниците да се върнат на главите. Но тия деца, какво да правим с тях? Знаете какво, Гери, какво е казала на Димич? Деца, тя на деца на трети и четвърти клас се занимават с будомаги. Взимат една кукла и викат, сега това ще го научи. Ви почват да мучат и сега ще видим какво пише тук, какво ще случи с тях. Те правят кукли и са ни такива толкова. Панчо, видели иглите? Толкова големи игли. Да, да. Пред тялата кукла. Нажежават иглите и мушат куклата и вика, добре, това човек, така добре, така добре. А некъде пише ви сега, но сега... Мисля, че беше 50-та глава. За магиосниците. Ще отидете в огъня и... Стрелите, които сте ги нажежили, ще ударат вас, да ме чуят магиосните. Защото аз чух глас. Изпратен е специален магиосник от чужбина да ви ликвидира. Няма да можеш специални магиосники. Защото над магиосниците стои моя Бог. И ти ще бъдеш ликвидиран. И на техния господар... И всичките тия... клетви, които учиш тия момичета, ще се върнат на главата ти. Всичките тия клетви, които изговориш, и това ще бъде куклата на твоето тяло. И твоето тяло ще бъде поразено. Чуй ме, магиоснико, който си дошил от далечна страна. Добре, ще се да прочетем и да продължаваме. Не бойте се, защото нашия Бог е огън, който пояжда. Той ще отговори. Много пъти благодаря, защото ми дава повод сега, нали, с това, той е сън на този брат, да благодаря на Бога за това, че много пъти са се опитвали две, аз знам за две катастрофи, които бях приготвили вече една кола пред моя вход, аз излизам и на вратата Святия Дух ми казва, колата, която е на средата на улица, чака теб за да те убие. Но тя е на около 20 метра навътре на улицата, която е точно срещу входа. Така че като излезе от входа, тя да тръгне и да ме удари там на входа. Аз чувам, и взимам решение. Ако реша, аз съм вече стигнал до улицата. Ако побегна, той ще ме настигне. Или пък можеш и да се скрия. Но реших, така реших. Да върна срещу колата. И тя беше, стоеше на колата и аз стъпих на улицата.
тя се подигна. Значи е била... Това му е поставила мряда. И поведа също ме. И на... От тук до Розалия вече да ми удари и аз качех на тротоара. И значи... И на покрай. Колата, която седи на средата на улица, чака да те убие. Другия случай. Колата, която върви след теб, те следи и ще те убие. Внимавай. И аз вървам по една улица. Тук е Константин Величко, тук е Симеон. И аз вървам по Симеон по тротоара. Тя кола върви след мен. Нагоре, от тук, пак от тук. И тя се по мен. И аз викам да проверя дали наистина ме следи. По мене, по мене, по мене, насам, така беше през нощта. И беха войдисали тия столбове, които държат мрежата на трамвайте черни. Още не беха ги войдисали сиви. Като грунт. Маджун. И те, аз съм тука, на кръстовище. И те се залетеха да отидат на тротоара, обаче аз се скрих точно за стол. Останах на стола и вътре изкрещяха. Стола! Стола! От покрай стола наклониха и по Симеон завина. Стола! Нема да стане. Защо? Защото Твореца на Вселената ме държи. Той ме държи. Аз ви казах да плана да ме ликвидират в... в Мездър. Трима души, значи беха, тук ви разказах как беха нагласили столбата, за да падна там, а отдолу железа, парчета от панели, значи ако бех панал отдолу, страшна работа. Пет души пострадаха за този опит да ви направят това номер. Началник е на обекта. Да си направят изводите. Шефа на кратко профес на МВР. Моя заместник началник. Той, който искаше там, беше нагласил стълбата. Пет души. Като един, два, трима са с чупени крака. Трима са чупени кръв. Нито съм ги клел, нито съм ги... И тук поне стана дума за началника на обекта, аз отивам на командироват ме там и той почва да ми говори да се подиграва с Света Богородица. А, Света Богородица, ти си вярваш. Света Богородица ще помогне на тебе. Света Богородица. И тя ми помогна. И както говореше там, защото той трябва да ме инструктира, да носа каска, да внимавам, като заварявам, да заварявам с маска и така нататък. А вместо да ми инструктира, той ми говори, че е Света Богородица, ще ми помогне. Отивам аз на обекта и след малко тича неговата секретарка. Пандурски, Пандурски пострада, Пандурски, ама трепере цялата те. Какво е, кое е станало? Дига, вика, една тръба дигат, някаква тръба, някаква тежест си било, с един кран, който през оградата, моя стрелата, и дига тая тръба, но била вързана с гумен колан. Един електроженист му казал, шефе, не можеш с гумен колан, ти ще се закачи тая тръба някъде, колана ще се скачи и може да те удари по главата. И той казал, абе, аз си гледа електрожена, бе, ти ще ми даваш акъл, бе. Ти ли ще ми даваш акъл? И казва там, а той не вижда краниста, краниста е вънка. Дигай! Он я дига тъпата, се закача и като го удари по гърба и го събори на земята и дойде, вика, бърза помощ и закараха го във врата. Колко бързо се подигра с Дева Мария Шала да ви помага. Дева, нали, Света Богородица на теб ще ти помага. Помогне ли? И ме командируват във Враца на един мостов, не мостов, а портален кран. Редактора се изкъртил там, а под
под крановия път парчета железа, винкели и казвам на Краницката, виж какво, виж къде вървиш сега. Аз сега съм го оправил, заварял съм го, качвам го и като си да ти пак ще го изкъснеш. Заплатата ми е 200 лева, аз не мога да чиста тук под кранови пътища, да ги чистат. Обаче зад гърба ми чу един глас, който казва, обиче, слушай малко говори, защото аз разбрах, че който много говори, много пати, обръщам се пандурски. То, дето е бил в болница. Викам, много хубаво, че си разбрал. Щом си разбрал, няма да имаш проблеми. Който много говори. Но има хора, които не са го разбрали и се подиграват със света Богородица и се подиграват със светите и после вика, абе, как ми се случи така, бе? Абе, аз си кара пътуване, нормално ние там ме удари, бе. И ще те удари, защото не знаеш какво говориш. А тия, дето искате да изтребите активните християни, гответе се! Гответе се за Божия гняв! Затова идва той. Затова идва. Така, извинявайте се отклоних, но да се молим е също така, молете се за вашите отричайте се от наследствени грехове, защото за един брат пък аз сънувах. Той брат, който е сънувал това за мен, аз сънувах за него. Има проблеми, защото не се е отрекал и не е оставил греха на дядо си. А дядо му е бил много груб човек. Много груб. А той казва, като му казах, вика, всеки ден се отричаме, по мирния договор се отричам. Ама груб ли си? Ма груб съм. Ма не само трябва да се отречеме. Знаеме, че дядо ни е краднал и викаме, Господи, ние се отричаме от кражбите на баща ми и на дядо ми, а ние продължаваме да крадем. А какво сме се отрекли? Ние се отричаме от богохулствата, ама... Какво сме се отрекли? Отричаме се и оставяме греховете. Стигнахме до втора глава на Откровението, който може да става, който не може и воен може да стига. На ангела на Ефеската църква напиши, тъй казва оня, който държи седемте звезди в десницата си, който ходи посред седемте златни светилника, знае делата ти, труда ти и търпението ти и че не можеш да търпиш лошите. Знае, че си изпитал ония, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци, че си претърпял и имаш търпение, че за името ми си се трудил и не си се уморил. Но имам нещо против тебе, задето остави първата си любов. Помни проче от где си паднал и се покай и върши предишните дела. А ако ли не, скоро ще ти дойде и ще отместя светилникът от мястото му, ако се не покаеш. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите, но многова, който убеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. Амин. Така ще разгледаме всяка една църква, защото има и лъжливи учения, че това са периоди на време, това не се отнася само за църквата. И така ние ще говорим за Ефеската църква. В Ефес, знаете, 19 глава от Деяния на апостолите, какво имаше в Ефес? Магьосници! Магьосници! Може би Коритаров съм увидели сметката, защото той показа една група магьосници, облечени в черни дрехи и на гърба с червен знак, такъв високо напрежение, нали? В едно квадратче. Това са една рота магьосници, облечени в черни дрехи, които кълнат враговете на другаря Путин. Кълнат! Ей, телефоните!
Моля? Телефоните си изключвайте. Изключете телефоните. И след като го дадаха това, как са го записали, не знам. И питат един от магьотиците, не правите ли зло по този начин? Не. Ние браниме нашия президент. По този начин мрази, който каже дума против Путин, да мре. И наскоро след това, оп, другара Коритаров почина от коронавирус. Не знам, не мога да кажа, но може и да са му помогнали по някакъв начин да си замине. Но тия магиотници трябва да знаят, че ще горят в огнето езеро, ако не се покаят. Ще горят и така. Няма да свършва. Вие с брат Патриков отидахме при една жена, която се обади по телефона. Умирам. Брат Петре, може ли да дойдеш да ми помажеш? Добре, кажи си адреса. Каза адреса. Там пък се разкопали, не можахме да влезем, обикаляме. Но в края на кращата влезнахме. Тая жена беше се като плондир, беше се като напомпан. Ръцете и толкави, краката. 12 кг ли каза? 20 кг. 20. А? Към 20. Към 20 кг вода са източили преди малко от, от бърза помощ. И казваме ти защо, какво мислиш, защо ти спомните това зло? Молих се на Бога и сънувах сън. Един мъж ми каза, болна си, защото оскверни банята на Петър Велев. Оскверни банята на Петър Велев, за това си болен. И тогава аз греших. Трябваше да питам кой е оскверил. Ама аз веднага ги казах. Абе аз ти прощавам, бе, какво ще да си правила, какво ще да си клела, аз ти прощавам. Аз ти прощавам, Бог да те и цели. А трябваше да я попитам. Да питам кой е мазала и кой е правила там по баня. И после аз сънувах и свърли се огледало. Аз го изсвърлих. И тая жена, молихме се за нея, на други ден малко се е подобрила и след още един ден си отиде. Ама къде отиде? Къде отиде? Къде отиват магьосниците? А какво направиха в Ефес магьосниците? Донесаха книгите пред апостолите и ги изгориха. Изгориха ги пред краката на апостолите. И аз съм правил изчисления, нали, там според колко пари са пресметали, че са стрували тия магьоснически книги, с които може да се купат 411 ниви, нали, според цената, която Юда предаде Исус за 30 сребра. И тия хора в Ефес не се посвениха да изгорят тия книги. До сега ние сме свидетели. А хора, които не искат да изгорят една книга, една магиосническа книга. Отивам в Младост, викаме една сестра от Божия църква, не Божия църква, а 50-та църква Хаджи Димитър. Една много мила сестра, се познавам. Брат Петър, една сестра се е парализирала в блок 1, в Младост 1, не знам кой етаж, 14 ли беше, моля ти се да отидеме да се молим за изцелението. Отиваме да се молим за изцелението и тя лежи парализирана. Какво работиш? Ами аз съм масажистка в военната болница. А занимаваш ли с окултизъм? Не бе, аз съм християнка. Може ли да ти видя библиотеката? Може. Гледам библиотеката. Бела и черна магия. До нея Ванга. Нали? Ванга. До нея екстра... Това беше на Лазарев. Не знам кой викам. Е, тия книги трябва да ми ги подариш. Да си напалим печката на болния. Взимай ги! Взимай ги! Отричам се от всичко! Отричам се! И аз ги
тази сестра, дето беше при нея, даде един плик, там напълнихме един плик. Помолихме се и викам, ставай, ма не мога, ставай! И тя стана, изправи се. Сега да ти направя малко, едно кафе там, прави по едно кафе. И докато аз седа на масата на кафето, тя шета там и радва се, че е станал. И занесах аз книгите на Болина Ривада и казвам там на кой седеше до Жоро, май седеше до печката, тия книги ги изгорете в печката и тръгнах към Абона. Като вървех по Антон, вих я да се върна да видя дали не са скрили нещо. Като се върнах, я да видя книгите, бела и черна магия ги нема, на Ванга книгата я нема. А други такива оставили ги, изгорихме. Мина около една година и оная сестра ми се вожда под телефона от дъжд. Брат Петре, оная сестра пак се е парализирал. Викам, а знаеш ли защо? Ами защото си е вземала бела и черна магия. Ей, защо си е вземала бела и черна магия? За да прави зло на хората, да прави магии на хората. Еми те се връщат на главата й. Ама не, тя сега казва, че ще ги изгори. Ами ще ги изгори, викам, като ги изгори, ще оздраве отново. Ще оздраве отново. Акупунктура правиш ли? Права, разбира се. Акупресура? Да, аз съм масажист. Ама трябва да се откажеш. Това са източни бесовски учения. Източни бесовски учения. Отказвайте се. И така, с тия магиосници, спирайте, спрете, защото ще горите във вечния огън, който и ще да сте. По-надолу четеме, нали, за николаитите. За апостолите да ви кажа нещо, аз съм го казал. Отиваме в... кой град беше? След Димитровград надолу ходихме. Един град. Хасково? А? Хасково ли? Не, не е друго, е друг. Както и да е, града не е важен. Отиваме на гости на една сестра. И цялата църква болни там хората. И казват, брат Петре, тук идваха вика от апостолската църква. А вие сега този брат Юрий Май, той е от апостолска църква. Той не е бил Юрий Питагия, не е Юрий. Повечето са били роми, нямаме нищо против роми, те са човеци, а обаче молат се, вика, за нас нема резултат. И те казват, нема, защото трябва да направите курбан. Какъв курбан? Трябва да купите, вика, една голема свиня, да направите пържоли и ние като дойдем да ни нагостите, да ни нахраните, така казва апостол Павел, че това са дела благоугодни на Бога, гостоприемството е голема работа. И там повечето са пенсионери и пенсионерки, но повечето са жени пенсионери, събират бабите пари и купуват една 200 кг свиня. Колят я и всека неделя апостолите пристигат. Обаче тия апостоли се увеличават. От 3, 6, 12 апостоли, пържолите се редат, яде се, обаче свинята накрая се е свършила. И бабите казват, ами вижте какво, брати апостоли, ние сме пенсионери, сега не може, зимно време трябва да плащаме ток, трябва това и нямаме пари за нова свиня. Еми, добре, що внемате? И вика се, изпариха и не дойде ни един апостол. Какво пише тук? Пържолни апостоли. Моля? Пържолни апостоли. Пържолни апостоли. И какво е разбрала Руса? Руса и тя там в тая организация. Харман ли е това, майче? Харман ли, да, харман ли. Добре, че ми припомни. Не можеш да търпиш лошите. Знае, че си ги изпитал, които наричат себе си апостоли, а не са. И си ги намерил какви? Лъжци! Може това са апостоли. Една свиня да им заколят и ги ранят там. Това са престъпници. Да лъжат бабите там.
Ама там има ли християни, които всички са с претенции, че са кръстени със Святия Дух? Е, защо някой от тия не може да разбере, че тия са фалшиви? Нали, то хубаво, гостоприемство, събират ги там, но се свършва се. Нали, свината свършва и те се изпариха, вика и тръгнаха да по други села и градове да обикалят апостоли. Апостоли, ама лъжци, че си претърпял и имаш търпение. За името ми си се трудил, не си се уморил, но имам малко против тебе, затето остави първата си любов. И така оставихме ли първата любов? Дали сме със същите дела? Върши същите дела. Сънувах един сън, че съм там, където съм живял, в квартал Левски. То сега е такава река, каква беше? Сухата река на Константин Ботинов. Отивам си и изведнъж на тая улица ме пресрещат една група мъже с тояги, да ме бият там. И аз се обръщам на другата страна, там, на другата улица и там. Обръщам се на третата, все хора с тояги да ме бият. Връщам се назад, отзад идват с тояги. И едни други се заяждат, нали, и едни други заплашват хората и аз съм посред тях. И само извика, Господи! И тия с тоягите се пръснаха. Господи! Обаче тия с тоягите може да са тия улиците, дето едни други и може да се стигне до анархия в България. Една партия срещу друга, тия са врагове, ония са разбойници, тия са крадци. Едни и други. А всичките какви са? Какви са? Българи? Българи сте, бе, и хора. Не злобейте ни срещу други, бе. Не злобейте. И така, оставили ли са тия хора любовта? Оставили са? Вземали са тоягите? Също и за нас християните. Едни и други. Тия конгрешани, те не приемат Святия Дух, тия па не знам кои, те пък си въобразяват, че имат Святия Дух. Ония па не знам какви били, па тия православни били номинални, не знам. Абе, ние какви сме, бе? Оставете другите какви ще да са. Ние какви сме? Оставихме ли първата любов? Оставихме. Оставихме и аз съм и оставил първата. Знаете ли кога беше първата любов? Чаках да дойде обед на почивка, бързо да се наям, взем Евангелието, седам в тървата и почвам да чета Евангелието. Почвам да чета, прибирам се, право на църква. Право, обикалях църквите. Пост, молитва, по 6 дена, по 7 дена, по 3 дена. Ни хлеб, ни вода, по 2-3 дена. Имаше откровения, виждахме и церенията. Тук в тази църква записахме една тетрадка, сигурно я занесох една държавна сигурна. 100 изцерени. Аз помня цифрата 100. Тетрадката изчезна. Пратиха тук една... Дойде, те се е пратили, ама ясно, че се е пратили. Една артистка от операта, оперна артистка, с много хубав почерк, тя да води другата, донесоха други книги. Изчезна оперната артистка, изчезна и книгата. Но тя е била пратя. Но тук горехме. Господ даваше сила сега. Аз не мога да си представя как съм стоял в 2 часа. Почваме тук събранието и в 1 часа свършваме през нощта. И стоиме прави с Димитър Количев. И той, царство му небесно, стигна 96 години. Ние искахме, молехме се поне 100 да стигне и си отиде човека за 96 години, ама и той стоеше заедно с мене. Аз се моля за Бога, той ги помазва. Откъде ни е дал Господ тая сила? Толкова сила ли е? Нема я сега този огън. Казвам ви, нема го този огън. Моля се пак за болните. Жал ми е за тия хора, които коронавирус, от рак особено, лекарите дигат ръце, химиотерапия, лъжа измама, отрова, да ти вкарат отровата в тялото. Лекарите го казват. Тая отрова убива раковите, но убива и твои клетки.
Има хора, които са изцелени. Това е брат Стефан от Баптистската църква. Той имаше рак на ортата. Не могат да го оперират. И само с химиотерапия. Започнаха да го лекуват. Обаче, като започнахме да се моли, аз знам, че брат Стефан е изцелен от Бога. А обаче медицината казва, ето, от химиотерапията Стефан е изцелен. Стефан е изцелен. Слава Бог, жив и здрав е и работи сега в библейско дружество. Да говорим истината. Истината ще ни освободи. Библейско дружество ми даваха на мене 20% отстъпка на Библии. И ние купувахме Библии. Помните ли, на Болина Ливада ги раздавахме на хората. Като дойде нов човек, една Библия. Дойде нов човек, една Библия. По едно време идва директора на библейско дружество и звъни на вратата. Ама ти ли си Петър Велев? Аз не знае бе, кой е това Петър Велев? Не може отстъпка за Петър Велев. Ще си ги купувате колко си струва. Ще си ги купуваме колкото струва. За други може, за Петър Велев не може. Защо бе? Пастир Юг, защо не може? Бог да го благослови. И така намираме, че някои хора се правят на апостоли, ама не са. Това е истина. Ето го пише тук, не го измисля Петър Велев. И по-надолу. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Делата на николаитите. Тук съм извадил малко нещо, което ще бъде публикувано. Николаитите и днешните им последователи. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които аз мразя. Но има малко нещо против тебе, задето имаш там някои, които държат учението на Валаама, който учеше Валака да вкара в грях синовете Израилеви, та да ядат идоложетвено и да блудстват. Та и ти имаш някои, които държат николаитското учение, което мразя. Николаитското учение е учението на Валаам. Е учението на Валаам. Да влезне греха в църквата, за да бъдат съблазнени църквите и да бъдат наказани от Господ. Да бъдат съблазнени християните и да бъдат наказани. Това е николаитското учение. В Русия има йоанитско учение. Когато Йоанн Кръщатски започва Бог да работи с голяма сила в Санкт-Петербург, да стават чудеса и церения и възкресения, тогава се появява едно учение – йоанити. И тия йоанити издигат свещеника Йоанн и го величаят до небесата и казват, че той е преродили се Исус Христос и затова стават тия чудеса и знамения чрез него. И той отива, говори с тях. Те обаче, не знам дали знаете му, правят един капан, намушват го с някакъв нож и го убият в един килим. Но Бог го избавя го и накрая той се принуждава от Тамвона в Кронштадт, а анатемосва всички йоанити. Всички йоанити анатема, но николаитите са анатемосани от Вселенските събори. Каква е задачата на Николаит? Да се внесе грях в църква. Да се вкара света в църквата. Некъде съм чел за тия николаити, че са имали на вратите на църквата полуразголени момичета, които са канели хората елате да чуете нашата проповед, да видите нашето богослужение. И той, който го е писал, казва така, по публичните домове има разголени жени, които канат мъжете да отидат в публичния дом и превръщат фактически църквата в един публичен дом. Да видим кой е това Валаам. И тук казва, че учението на Валаам и на николаитите, което е
идва от Валам. Валам е бил истински пророк. Ето какво казва Валам на Барака. Бог не е човек за да лъже, нито е син човешки та да се отмята. Той ли ще каже и не ще направи, ще говори и не ще изпълни. Ето, аз почнах да благославям, защото той е благословил. И аз не мога да изменя това. Не се вижда беда у Иакова и не се забелязва злочестие у Израиля. Господ, негов Бог е с него и той има тръбен царски звук. Бог го изведе из Египет. Той е бърз като еднорог. Защо? Защото няма магиосничество у Иакова, няма чародейство у Израиля. Да чуят магиосниците, защото те си мислят, че са хора на Бога. Те си мислят, че помагат на Господ да ликвидира лошите. На времето си ще кажат за Якова и за Израиля. Ето какво стори Бог. Валам пророкува и за Витлемската звезда и за идването на Спасителя. Виждам го, ала не сега още. Гледам го, ала не отблизо. Изграба звезда от Якова и се издига жезъл от Израил. Изграба звезда от Якова и се издига жезъл от Израил. Числа 24:17. Валам дава нечестив съвет на Валак да постави съблазни пред Израиля и това става причина да настане мор. Отклонението на израелевите синове от Божите заповеди е причина да загинат 24 000 израелтяни. 24 000 израелтяни. Само от един съвет. Валам, искаш ли Бог да накаже израелтяните? Събери хубави жени, закарай ги пред стана на израелтяните. Да почнат да блудстват и ще видиш какво ще се случи. И Валам умря като едемските магиосници. Господ го ликвидира. По същия начин, като магиосник, той е пророк, умря като магиосник. Това, главата само отсекли. А? За войнателите, да, само отсекли главата. Отсекли само главата. Израел живява Ситим и народът начина да блудства с дъщерите на Моаба. И приканваха те народа да принася жертви на боговете им и народът ядеше жертвите им и се кланяше на боговете им. И прилепи се Израел към Ваал Фегора и разпали се гневът Господен против Израела. Числа 25:1-3. Николитите се считат за последователи на епископ на Николай, един от седемте дякони в ранната църква. Те са поставили съблазни пред първите християни, за да се отклоняват от пълното и чисто Христово Евангелие. Главните поклонения са блудство, което може да бъде и духовно, както и веселби, смехори и тържества при поклонението на идоли и ядене на идоложертвено. Това поклонение е възможно при плътските християни, които са решили да не се наричат християни, а николаити. И аз, брате, не можах да ви говоря като на духовни, а като на плътски, като на младенци в Христа. И наистина, щом има между вас завист, раздори, разногласия, не сте ли плътски и не постъпате ли по-човешки? Защото щом един говори, аз съм Павлов, а друг аз съм Аполосов, не сте ли плътски? Какво е прочее Павел? Какво е Аполос? Се добавя и какво е Николай? Не са ли те служители, чрез които вие повярвахте и то, според колкото всеки му от тях Господ е дал? Ако се хвалим, че сме православни католици, протестанти, методисти, конгрешани, пересятни, адвентисти и други такива, не сме ли плътски? По-долу ще изброя някои качества на плътските християни, които ги правят съвременни николаити, които лесно се отклоняват от тесния път и се пронизват с много страдания
или отпадат от вярата. Лъските християни прелюбодействат със света, понеже те приемат да се не приемат да се смиряват и подчиняват на Святия Дух, както и да бъдат ръководени от Него, чрез Божието Слово, те лесно попадат в плен на житейската гордост и плътските страсти. Не обичате света, нито което е в света. А ако някой обича света, той няма любовта на Отца, защото всичко, що е в света, похотта на плътта, похотта на очите, гордостта житейска, не е от Отца, а е от Тоя свят и светът преминава и неговите походи, а който изпълнява волята Божия, пребъдва до века. Трудно ще изпълнят волята Божия тия, които обичат светските забави, рок-концерти, пиршества и танци, и обичат кино, театър, опера, телевизия, повече от църквата. Такива плътски светски християни, съвремени николаити, постоянно се опитат да вкарат света, сребролюбите и житейската гордост в църквата, забравяйки предупреждението на писанието. Прелюбодейци и прелюбодейки, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Който проче иска да бъде приятел на света, враг става на Бога. Яков 4.4. Събирахме се в една домашна църква, където идваха и няколко непокаяни християни, за които се надявахме да похлопнеят да бъдат новородени, но чрез тях се промъкваше светския дух. Те разказваха вицове и размиваха събранието. Събрах съм, в който ми бе казан: прекъсвай смехорите, защото чрез тях между вас се промъква лукавият. А блудство и всяка нечистота или користолюбие, дори и да не се споменават между вас, както прилича на свети, нито пък срамни празни думи и смехори, които са неприлични, а наопаки да се чува благодеяние. Защото това трябва да знаете, че никой блудник или нечист или користолюбец, който е идолослужител, няма наследство в царството на Христа и Бога. Никой да ви не прелъстява с празни думи, защото заради всичко това дохожда гневът Божий върху синовете на неверието. Ефесяните 5 от 3 до 6. По времето на служението, да, това го говорихме, дело на днешните николити и така наречения свещен смяк, чрез който духът на този свят се промъква в църквите. От дома дойде сестра Марта и сестра Славия. Брат Петре, ние ходиме при брат Аврамов и там Бог ни кръщава с свещен смях. А викам, как ви кръщава с свещен смях? Ми налягаме, вика, на пода и се падаме за ръка. Всички така се падат за ръце и почва да се смеят. Трябва да ви кажа, че това се прави при медиумите. Има един медиум и когато се наловите за ръце, се получава окултна верига, се казва. Окултна верига! И така налегали на земята и почват да се крекат и да се смеят. И аз ходих един ден, но там не го правиха, но крекаха, смеяха се. Един професор ли беше от Духовната академия на времето и той беше там с детето си и брат Петре, кой ще каже? Ами, какво да кажа? Отстъпление. А, бе, те са детска работа, вика, мен ми се види като детска градина. Ма, каква детска градина? Марта е на 70 години, тия баби са се натъркали. Каква детска градина? И идват дома двете. Брат Петре, искаш ти Бог да те кръсти със свещен смях? Викам, да, искам. С
седни вика тук на стола, аз седам на стола, те ми слагат ръце една от тук, не, почват да се молят. Господи, кръсти го брат Петър с свещен смях. И аз усещам. А между другото, нали, аз съм ви казал, аз съм виждал Сатана да застава в входа, в апартамента ни. Грозен, черен, превърнат се на някакво животно с голема глава като на жаба. И аз му казвам, о, Луцифер, ти, който се засеняваше, нали, засеняваш хероин, на какво отвратително животно се превърнал. Так и чедно. И изведнъж се появи една петолъчка червена в хола и от тая петолъчка се образува един снежно бял, красив, рус, с сини очи, красавец. Само че на главата имаше един такъв едно покривало, арабите си слагат тук нещо. Да, като тюрбан. Нали, е така вързан. Тюрбан, мисля, че му казват, на главата му. Обаче, неговото присъствие усети как от краката ми започва да пълзи един студ. Ама студ, който ме смразява. И аз само казвам. Духа, душата ми и тялото ми принадлежат на Господ Исус Христос. И той изчезна. И той изчезна. И сега, когато тия мили сестри се молят за този свещен смях, започва да пълзи същата студ. И аз казвам, Сатана, да се махаш от краката ми в името на Исус. И те, о, ти похоли Святия Дух. Ти похоли Святия Дух. Викам, никакъв Святи Дух да се махат от този свещен смях и се покайте, защото ще пострадат. Славия беше учителка. Знаете ли какво стана с теб? Един ден сестра Марта ми се обажда и казва, брат Петре, може ли един баща да вземе детето си и да го хвърли в локва кал? Викам, не може. Как ще хвърли детето си в локва кал, бе? Ама знаеш ли какво стана? Ние като излезнахме от църквата там на Аврамов, валеше дъжд и минаваме през една градина и там градината една локва кал. И някакъв дух, като ни натъркаля вътре в калта и като ни изтъркаля, вика, из калта, а вика, е, разбрахте ли кой е този дух? Ами не знам. Е, как мога да не знаеш, бе? Сестра Марто, ти си на 70 години и не знаеш. Какво стана с Славия? Ми Славия се разболя от шизофрения. И отиде в психиатър. Чувате ли ми? Чуйте ме, пастери, свещен смях. Свещен смях. Знаете ли какво стана с един много прекрасен човек беше той? Петко се казва. Прибира се и почва да се смее долу. Почва да се смее. И жена му вика, бе, какво се смее? Абе, смей се, бе. Ха-ха-ха-ха. Децата му пристига. Мой първи братовчет, Петър Георгиев Петров се казва, Мечкаров, неговия баща и моята майка са брат и сестра. И както се смее Петко, лега на земята на леглото, лега и почва да се крека и да се смее. И както се смее Петко, смя се, вика и братовчет ми, вика и отихна. И ние, Петко, бе, какво стана? Петко! Петко умря. Петко умря, остави две момчета, сирач. Ето го, неговия мек. Разбирате ли какво става? Какво внасят тия николаите и църквите? Какво внасят? Това съм чул, пред Бога го говоря, в църквата. Прекъсвай смехориите във вашите събрани, защото чрез смехориите между вас се промахва лукавия. Вярвате ли, че това е от дявола? Да. Аз вярвам, че е от Бога. Това се случи с Петко. Погребаха му, жена му остана вдовица.
тия две момчета, хубави момчета, аз работех с единия му син. Работехме заедно. Ето ви свещения смях. И така, какво говори Господ за тия учения? Мрази ги. Бог нищо не мрази. Бог е любов, той нищо не мрази. Мрази учението на Николаитите и на Вала. Мрази тия, които внасят съблазни вътре в църквата. Исус предупреждава, не могат да не дойдат съблазни. Не може да не дойдат. Ще дойдат съблазни. Но горко на оне човек, чрез когото съблазата догожда. Горко на оне човек, който вкара съблаза вътре в църквата. Скъпи брати и сестри, майка ми, сестра Таня е болна от COVID. Много ви моля за вашата молитва. Вярвам, че Бог ще и даде сила, воля и търпение, за да устои на борбата с болестта, защото Той е всесилен, всемогъщ и милостив. Амин. Сестра Мария и Сена Ребровянска. Амин. Таня да изцели Господ, но и да се покае. Ако е вършила грехове смъртни, да изповяда по мирния договор, да признае греховете си. Обади ми се, аз съм го казал, повтарам и тия, дето не са чули. Майката на Поли, сестра Пенка, в 12:30 през нощта. Умирам. Не мога да дишам. 80% от белия дроб не работи. Добре. Това прави ли? Прави. Това прави ли? Прави. А това прави ли? Това прави. Сега слушай, дай да се помолим. Дух на COVID, в името на Исус, напусни тялото на сестра Пенка. Напускай тялото. Това беше молитва. Сестра Пенка, легай да спиш. Сутрита идват, проверяват се, вика, здрава си и изписват. Сутрита изписват. Слава Богу. Разбрахте ли кой е кой? Темон. Сестра Таня, те изповяда греховете си. Това прави ли? Прави. И това прави ли? И това прави. Това прави ли? Съжалява. Съжалява. И COVID-а ще изчезне. COVID-а ще изчезне. Сега. Бог го е допуснал. Бог го е допуснал. Знаете какво стана с Йов? И ние сега, Йов ни се обажда и казва, загина, събори ми къщата, изби децата ми, остави само жената ми, изби кабилите ми, изби отците ми, изби и нека, Сатана, да се махаш от Йов, да се махаш. Ако Господ го е допуснал. А тогава какво ще прави? А тогава какво ще правим? Ами тогава ще правим това, което казва Господ. Давам ви шанс. Давам ви шанс. Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното царство. Амин. Тая сестра е много усърдна в молитва, в пост. Таня. Ама това, сестро, знам. Знам много сестра, но има неща, които тя не е изповяла. Аз да ти кажа неща, които... 19-та година бяха изцелени 10 души от рак. Тая още 10 или 8. Некои тази... Днеска е било погребението на Вили Стояно. Но тя започна да се храни. Обаче какво стана? Доктор Христо. Искам да ви кажа, когато Бог изцели някой, трябва да кажете благодаря на Бога. А доктор Христо, той какво е правил, то си негова работа, но не много е ревлив. Щом кажеш, че те изцелил еди кой си доктор, Господ ще те среди, ще те отвърне. Айде сега доктора да те изцели. Аз съм свидетел на едно момиче, се молихме болно от епилепсия и Бог го изцели. И баща ми, майка му, понеже са атеисти и невервъщи, тя бари от дърва, защото доктор ѝ даде едни бели хапчета,
Доктори, да, и само това говорят. Абе, нема бели хапчета, бе. Отдайте слава на Бога, бе. Това е епилепсия, бе. Какви да. Бели хапчета? Няма хапчета. За... Няма хапчета. Не. И след два месеца момичето почна пак да припада. И аз им казвам, айде сега давайте му белите казва. Ама ние му даваме белите. Е, какво става? Е, ви припада. Закараха я при Ванга. Ванга им казала, оженете и припадъците ще спрат. Като почне да води по-лошо, ще спрат. Ожениха я още по-лошо. По-често почна да припада и я намериха на шосето, възпал я някакъв камион и там кмета каза, при неизяснени обстоятелства ударена е сигурно. Тя демона я бутнал там пред колата. Белите хапчета. Нема бели хапчета. Благодаря ти, Господи, че съм жив. Благодаря ти, че ме опази. Благодаря ти, Господи, че ме и цири. Че ме и цири. Доктор Христов, доктор Христов. Да не е отишъл на химиотерапия. Моля? Да не е отишъл на химиотерапия. Абе, не знам нещо. Да, ходи на втора операция. Каква? Тя беше на втора операция нещо и правиха след всичко. След всичкото и царяване нещо и правиха. Черния дроб, жлъчката ли? И ето резултат. Но все пак имаше нещо. Затова, брати и сестри, уважавайте лекарите. Обаче, кажете като тетка, аз съм християнка и Господ ме държи ми и царява. Защо си моята сестра два пъти я карат в Пирогов там и тя само проповядва там на професия. А аз съм на 93 години, защото съм ние християните сме най-щастливите хора на света, нали Господ ни пази и ни помага. И после вика, дойдоха там на визитация, нали цяла свита. Ето е тая баба Ана, ето тая. Тая, ето много приказва. Баба героиня. Много приказва, някои не искат да се говори, не искат да се прославя Господ. Ама ние ще го прославяме, па те ако искат, от ваша страна. Кой ме пита сега? Димчо ли беше вик? Да, ама ние като говорим така на Бога, може да предизвикаме другите да хулат. Апостола е отговорил там. Ако те хулат, от техна страна се хули, но от ваша се прослава. Така че, вие си прославяте Бога, пак те какво правят, те си отговарят. Но до тази сестра ще се молим и сестра Таня. Таня. А? Таня, Таня. Таня, Таня. А да не е Стоянка? Не, не. Татьяна е тя. Татьяна. Ами нищо, Татьяна както е. Защото имаме молитва. Тя винаги тука стоеш. Медицинската сестра. Защото ние се молим за една Тяна, а се оказва, че тя е султана. А тя името е султана. Викам, а няма да стане. Се молим за султана. Не се представявай. Султана не е лошо име. Царско име. Царско име. Царско име. Царско име. Султан. Има бележка. Така, друг. Димитър Ярцев. Възстановяване на задължителното вероучение в училищата и целяне на кръвното. Аз вярвам като Димитър Ярцев, рано или късно в България ще се възстанови вероучение. Половината свят може да загине и тогава нашите управници ще и дойде акъла, че трябва да възстановят вероучението. Но трябва да започнат от вероучение на бащите и майките, защото те са обезверени и те не искат. Нали, ние бехме на една конференция, вероучение ли? 3-4 конференции са бил на вероучение или религия. Те пък искат да ведат религия. То значи религия да изучават. Будизъм, кислям, Корана, дали всичко да изучават. И техните обреди. Да, техните обреди, да. И така. И представиха, не помна, 500 000 подписа. 500 000 подписа донесаха в НДК-то хората и казах, българският народ иска да се учи вероучение в училищата. И стана представителя на Министерството на образованието и каза, и 5 милиона подписи да съберете, няма да има вероучение в училище. Защото това са подписите на бабите и на дядовците.
Това са подписите на бабите и на дядовите. А то не е за това, а защото той е представител на Министерството, е антихрист. Това е причина. А не, че бабите и дядовите. И млади хора са разписвали. То за това можем да кажем. Между другото, онзи ден в национален ефир се говореше за будизма. По национална телевизия, не БНТ, друго. Нова нюс. Се говори в прайм тайма за будизъм. А може ли да кажа едно? Искам да кажа, че понеже не си въвежда вероучение, онзи ден направих забележка на едно красиво момче, Викторчето. Виктор, значи такова красиво момче и то отличник. И излъж някакъв страшен череп, тук обещен. И викам, Викторче, в моя час ще бъдеш, слагай якито веднага, не искам да го виждам това. И като ми се разсърди, като се обиди, викам, кой ти позволи, кой ти го купи? Мама ми го купи. Това красиво лице и аз се измествам погледа да гледам този облещен череп. Викам, не ми се сърди. И като свърши часа, викам, айде, ако искаш, ако ти позволя някакво. Искам да кажа, че това беше отшумяло, сега отново, пак на черепи, пак кости, пак... Защото наближава. Такова дете клинчето му цялото в черепи. Какви са тия майки, не мога да разберам. Ми такива, не си. Защо ни купят на калинки, на котенца, на патенца, ми точно на черепи? На сърдички, на... Да. После оле, нема ли какво става? Защо ни е така детето? За да има изобличение, за да се показва лукавия. Той обича да се хвали така малко скрито, косвено. Да се покаже. И им казвайте какво се навличат от това. Казвайте им, че се навличат проклятие. Навличат си проклятие. Хората не имат В нашия блок има едно момче Цветан, който е психично болен. И с Димчо, като ми закара Димчо, той веднага пристига. Обаче пристига с разни черепи тук. Черепи, Цветана е, да го фърлиш това. И той бега, тича дома и облече друга тениска. Ама другата е същата. Ама по-страшни вампири. Ама викам, нема да оздравееш, докато носиш тия, кажи на майката тия баклуци да ги изгори. И сега вчера се прибирам аз от камарци, той идва и дойде и вика, едно така, една панела, ама нема нито черепи, нито рисунки, нали и дюс нещо, беше черно. Ма е така се облече като момче, как би са тия вампири по тебе? И той заходи си, ама не е добре момчето. А тая майка, тя така ли мисли да го превъзпита с вампири и толкова? Добре, продължаваме. Моята дъщеря Анита, християнка, от 2-3 седмици кашля много. Бог да я изцери съвършено в дух, душа и тяло. Амин. Анита, Господ да я изцери. Милост Господи. Иван от София, молитва за силна вяра и целение от сърдечна недостатъчност и безпокойство. Амин. Има ли други нужди? А, тук е брат Кристина. Лили Петрова, Павлина и сестра от София на 77 години за здраве, сили, защита, спасение на семейството. Брат Веско за освобождаване от зависимости на баща му, на него самия, а баща му, брат Илия и майка му, сестра Йоланта, за здраве, сили и спасение в тяло, душа и дух. Брат Петър Чакъров, сестра Христина, сестра Круша и сестра Петка от Добрич, за здраве, сили, защита и спасение на семействата. Събрат Здравко, пълно изцеление след изгаряне, трета степен. Брат Александър, за защита на семейството и проблеми в работата. Сестра Христина, позната на брат Веско, за милост и защита болна от рак. Милост Господи за тия хора. Има ли други, които са пред... Брат Мирослав. Брат Мирослав, да се молим, предстои му нещо
изследвания и консултация. Това изследвание да не решат да го режат. Да се обадат на Петърчо, да се покая по мирния договор, Петър Чакъров, ако може. Абе, той има мирния договор, обаче ето, той излъга сега, той излъга, че не е имал икони, а ето Димитър показа икона, която е снимал от неговия дом. От неговия дом е имало икона на Исус Христос. Той ходил на гости, целите му стени на стаята бяха в икони. Аз съм ги видял. А той лъже, че никога не е имал икони. Не, казва, че всичко го няма сега. А, нема икони сега. А, сега не. А, сега. Не съм разбрал. Да, освободил се бил от иконите. Какво го смущават иконите? Защото са дошли лъже учители и са казали, ако свалиш тия икони от това, тия картини ще оздравее. И той ги сваля да оздравее, а вместо да оздравее се влушава. Се влушава, кажи си трябва. Интересно ми е да попитам нашия патриарх. По конституция, там по нашите закони, те му дават време, телевизионно време. Да. Той винаги може да се обяви от телевизията, там най-гледаното предаване, най-гледаната телевизия пред целия народ. Пост, молитва, грях за любовта, за спасението. Ето тези неща, той като ги каже, хората ще ги приемат, защото нали се води мен православна. Да. Нали така? На най-гледаната телевизия, която е националната. Няма значение, и по-негледана да го каже. Значи това нещо може да се направи, ето дават му това право. Защо не го използвам? Петро, не го използвам. Когато беше освободена Фиданка, закон война. Припомня ви, Фиданка беше алкохоличка и страшна пушачка. Беше, работеше в кафене. Е, тихо! А? И? Тихо, тихо. Тихо бе, направи. Лекували се в Бон. В Суходол имаше лекуване на алкохолици. И там е лежала в Суходол. И тя дойде у дома. И се помолихме с една кратка молитвичка. Дух на никотин и на алкохол, напуснете веднага тая жена. Идете там, където Господ ви определил място. На другия ден тя отива на работа, а вече живееше само с коняк. Нито яде, нито пие друго. Коняк. И нейният работодател носи кутия цигари и една чаша коняк. Обаче тя казва, нито ми се пуши, нито ми се пие. И той минава, стоят там чашата и цигари, той е, пи-пи, умера ли ще ми правиш, защо ли си взимаш дажбата? Защото не ми се пие, не ми се пуши. И край с пиенето, край с пушене. И отидахме в нейното кафене и питаме нейните колежки. Вие познавате Фиданка? А, как да не я познаваме? Тя е наша колежка. Ей, какво стана с нея? Абе, страна, чудна работа, вика. Спре да пуши, спре да пие. И напусна кафенето. И като излизаме от кафенето, срещаме православен свещеник. Може ли да ви зададе няколко въпроси? Да, кажете. Вие от Юстина, да, познавате ли Фиданка? Ми да, тя ми е родина ви. А знаете ли какво стана? Знам ви ка. Пушиш и пиеш, сега нито пуши, нито пие. И Лазар, бехме с Лазар. А може ли това да го кажете? Ние имаме едно предаване по Центров груп. Нали да го кажете? Да чуят хората. Не може в никакъв случай. На нас ни е забранена телевизионна изява. Забранена ни е, разберете. Забранена ни е телевизионна изява. Но е разрешено на негово правосвещенство Николай. Слава Богу, че го има. Слава Богу, че го има. Всека вечер 9 часа има молитва. Нали, нямам нищо против. И аз се моля в тая молитва, но нема да стане това. Нали, Господи, изцели всички българи. Изцели всички българи от COVID. Нема да стане това, разберете. Ние искаме молитви, които нема да стане. Господи, моля ти се, изцели всички болни, които са в Пирогов. Нема да стане. Защо? Защо той поставя условия. И сега не ми се сърди, хората, които ми казаха,
Брат Илия Милан, за Бог не поставя условие. Да. Как да не поставя? Брат Илия, Илия сгрешил. Илия, аз съм сигурен, че той много добре знае, брат Илия, че Бог поставя условие. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Как да не има условие? Оние, които повярват, се спасяват и получават и цене. Които отвърлят, умират. И може. Това е. И Бог е допуснал този COVID, за да бъде народа да се обърне. Много хора повярваха. Много лекари са повярвали. Като виждат какво става. Дали, той, който повярва на Бога, жив и здрав. Оне, който повярва на друг, кажи. По този повод да се молим Господ да ни даде сили и да укрепи вярата ни, да сме устойчиви на всички въздействия, които предстоят. Не толкова биологически, разбира се и това, но предимно да сме устойчиви срещу изкушения и заплахи, които идват по всякакъв повод. И агресията срещу хората, които не желаят да се подложат на тия инжекции, които ги наричат ваксини, те са нещо по-различно от ваксини. Значи да така, да укрепи вярата ни и да ни държи, да ни опази, да ни изведе до Неговото царство, както желаем. Амин. Тежи, брат. Една така малко странична, Господ да помогне, той се могъш и може да спре това час назад, да се сложи, да вложи сърцата на управниците, да се закопи Божието време, астрономическото време. Е, и те нали казват така последния вечер? Ще има ли смяна? Са решили да се направи смяна, да се стане. И още не. Моля, братя и сестри, моля, учете. Приказ Гиванка. И другото е. По милост да даде мека зима и да ни защити от всякакви болести и немощи, заради тези, които сме без централното пари. Амин. Искам да попитам нещо. Сега отоплението има война и борба, да се увеличи тока, да се увеличи всичко. Сега цяла Европа има сега Господ да ни е на помощ, но Той може да даде, дето казва брат Христо, топла зима. И да ни защити от болести и немощи. Коя зима беше немощи? По-мекичка. Да, не, значи миналата не беше така, не беше сняг до февруари. И благодарихме на Бога продължа. Аз искам да попитам, стана въпрос за Петър Чакъров. Интересуваме, ето брата ми показа какви картини. Та тези картини са Божи картини. Икони. Икони са, да, не са картини. Разликата между картина и икона е много голяма. Те са осветени картини. Те са осветени. Ами точно заради това питам, как, защо вие казвате, че именно заради това. Аз знам, че преди години Виктория, брат Петър я познава, кой? Виктория. Виктория, да, помня. Познавате, тук не знам други дали я познава, защото тя ходеше на друго место на църква. Мисълта ми е, че тя именно дойде в моя дом и аз имах няколко картини дадени, но не така хубаво нарисувани, но са картини, икони на Дева Мария и на не знам още кой. И тя ги грабна от мене, унищожи. И аз се гледам и тъпея и казвам, жена, какво направи? Какво направи жена? Ти знаеш ли, че ти грабиш от мене, ми аз ще пострадам от огъня. И след това майка ми беше още жива, лека и пръст, и тя казва, това е грях. Е, грях е, разбира. Това е грях и тя вика, нейно чудо тъничи, ако тя не се покая, ако тя не се помоли и не изпроси от Бога милост, просто и действително Виктория много трудно си замина от този свят. Толкова ядове имаше, докато си отиде и затова питам, как може ви да казвам, аз просто се очудвам, че той именно от тези картини не знам. Ама той вече е приел това фалшиво. Не мога да говоря, не знам, но въпрос ли имаш? Да, аз въпрос имам, защо? Към кого?
към всички, към Петър Велев, към вас, който може, нека да ми отговори, аз нямам нищо напротив. Защото това са икони. Нека, ако трябва. Значи в момента аз ще свидетелствам нещо, което от него го знам в разговор по телефона. Да. Преди няколко дни запитах го, понеже брата беше споменал, като бяхме на бърза помощ, беше споменал за това и аз викам, дай да взема да му се обаде и той си казва. Махнал съм всички икони, не ми каза къде са и какво е направил с тях. Махнал съм ги, каза, защото ние не сме сигурни как са изглеждали светиите тогава. А, това е нещо. Беше приемано. Приел е това учение и то се нарича иконоборство. Това е ерес, която се нарича иконоборство. И аз ви казах, които ли са чули, бехме с брат Доми по селата, тук около Елимпелин, хората болни, цели домове болни, Томи Караколев е пастир в гара. И оттам са дошли хората, търсят помощ. И ние ги питаме, това да не сте направили, да не сте похвалили Святия Дух, това да не сте, не. И по едно време някой може би попита там от болните. Ми вика, тук идва един брат и каза, о, какви са тия идоли тук, бе? Ти идоли, всичко това трябва да го фърлите на мухлута. Кои идоли, бе? Иконите. Картини с библейски сюжети, икони. И ние очистихме дома, вика, и от тогава се разболяхме. Но някои от тия хора са фърляли иконите в кофата за буклук, но други са се престарали и са ги фърляли в туалетната, външната туалетна. И какво означава това? Куштун. И тия хора, които са ги фърляли външната туалетна, не оздравяха. Не оздравяха, ние нещо, то ми е свидетел. И Галя, Галина, и казваме, тя всички знае, ти си болна, защото ти изфърли иконата в кофата за буклук. Не от това, а от какво е? Ами от това, че ми правят магии. И на мен ми правят магии. На мен ми правят магии. Ето сега, тая есен, 4 яйца намери и дома. 4 яйца, които не може кокошката да ги сложи в една такава кутия вътре яйцето и тая кутия е сложена в един кашон. И там моли да... Некое животно вика такива, али белка го е земала и го е скрила там. Скрила си яйцето там. Правят магии, но не може да стане, нема да стане. Не е от това, разбери. Покай се, кажи, Господи, съжалявам, че фърлих иконите в кофата за буклук. Не от това. Упорита. И аз викам, ние си отиваме тогава. Чао. Ама кажи му, тя ми, кажи му на Петър Велев да дойде. Кво да идва да говорим едно и също нещо? Едно и също нещо. Покай се, бе, жено, кажи. Ето сега ние сме свидетели на тия двамата там в Руси. Двама пастири, баща ми се обажда, двамата пастири, нощно време ги нападат демони, пищат. Пастири, 50-ти, проповядват качета на нощно време ги газат дяволите. И ние ги питаме, момчета, дали сте похулили Святия Дух, дали сте презрели некои пророк, некои тълковател, там има тълковател в тая църква. Църквата е много пълна ревност. Не. И по едно време викам, а вие да не проповядвате, че Исус Христос имал 5 сестри и още 4... Ви да, той е писал. Да. Викам, добре, искате ли да бъдете освободени? Ви искам. Кажете сега, само го кажете. Господи, ако ние се заблуждаваме с това учение за сестрите и братята на Исус, ние сме го говорили, но сме си заблудили. Сега се отричаме от това. Не, никой няма да се. Ние сме твърдо убедени. Ние сме твърдо убедени. До 2 часа през нощта ги молехме и искахме да кажат това изречение. Не. Какво означава не?
И те са вързани. Да. Той ги държи тоя демон. Да. Тоя дето ги мачка им казва. Не, нема да се съгласяваш. И баща им, той е пастир в... Мен са ме били в полицията, мен са ме вързали на стълба там на, на Дунава. Вързвали са го, верно. Били са го и полицията, милицията тогава, не? Ма не чак толкова. И техният баща се казва Исус. Исус Пенчев. И той проповед, пророкува. Викам, Пенчев, нема да се молим и да сирове. Ако те... Защо си ината да го кажат, бе? Тако, ако сме се заблудили, ако сме излъгали, да, ние се отричаме от тия думи, че Исус Христос, че Дева Мария родила още 5 дъщери и още 4 синове. Кажете го, бе. Не, няма да, ние сме убедени. Няма да го кажа. И викам тогава довиждане. 2 часа беше, не е цяла нощ да седим да се разправим тебе. И той стана и каза, вие по пътя така говори Святия Дух, с Димчо ще се скарате, а Димчо като се прибере в къщи се скара с жена. Нито по пътя се карахме и Димчо го питам, кара ли се с жена? Не, не съм се карал. Не съм се карал с жена. Какво е това? Лъже пророче. Откъде е лъже пророче? От това, дето гази синовете му. Гази синовете му. Разберете го, ние не може да се налагаме на хората. Нито на Петър Чакъров, ние се молиме, да. Ама аз не съм сигурен. Еми, щом не си сигурен? Щом не си сигурен, аз ви казах за Дивотино. Отиваме в Дивотино на сватба, на Денка ли беше, не знам кой. И там един стар човек, на около 90 години. И викам, брате, ти сигурно си бил овчар. 30 години в мината, вика, долу съм работил. Никакъв овчар. И бил съм и овчар, да? Ама 30 години. И вика, брате, дългоденствието не се дава от лекари, от хапчета, от чист въздух, от не знам какво. Дългоденствието го дава Бог. Това е викато. Ето, аз 30 години съм. И викам, ти евангелски християни си. Вика, евангелски християни съм, но аз съм свидетел на нещо, което стана в Дивотино. Един офицер, вика, влиза в православната църква и с пистолета. Бам, бам, бам. И стреля по алтара. Вика, в Света Богородица и в Исус Христос. И отива да си чисти оръжието. И вътре имало патрон. Дърпа това, гърми пистолета и му пробива сърцето на сина. Убива сина. Сега, нова, самия може... той. Самия той убива собствените си. Да. И това го знае цялото село Дивотино. И някои го знаят, някои го замазват. Както аз знам на село, че партийният секретар беше казал на дядо Иван там. Той беше настоятел и му казал, абе Стояне, ти си партиен секретар, бе, пада църквата, покрива, бе, дай да се съберем столото, да направим покрив. Дядо Иване, покрива, ще го направим конюшна. Това, църквата ще я направим конюшна. Нема, вика, да. И само, вика, след няколко месеца, жена му се разболя от рак и той се гръмнави. Само ви. Дядо Иван, пълнчин, казва, ето това съм го чул, ще я направим конюшна. Какво е това? Църквата ще я направим конюшна. Ето тия неща стават. Тия неща стават. Кой беше там? Момино, какво беше? Момин Прохор. Имало е манастирче такова, някакво. И са заградили тия отрадниците, а селото да не излиза на манастир. И не дават хората. Обаче хората си минават. Бутат ти отрадници, отидат, събират се и тогава... Имало е празен. Дошъл там, наредили да дойде една рота войници и да махнат кръста и да забият едно червено знаме там на манастира. И викат, започна един дъжд. Ама дъжд! Ама дъжд! И като удари една гърмотевица и падна, вика, знамето. Червеното знаме, вика, падна долу. И хората, какво са правили? Еми искали са да унищожат. Ама не може да унищожат. Аз знам, че и на село са заградили долу, за да не излизаме на Света Троица. Обаче хората си излизат. А сега са свободни,
никой излиза. Там след обед да, на чебапчета и набира. И така, ние ще се молиме за тия хора, за Петър Чакъров се молиме, но ако той, той самия, Господ, това ли ми е грека? Съгреших ли като изсвърлих тия икони? Съгреших ли като изсвърлих тия образи? Аз съм абсолютно сигурен за себе си, за себе си, защото знам за тия хора, които са проговорили с ирония и с подигравки за некоя картина и некоя икона, която е представлявала картина или икона, и пострадах. Пострадах, защото аз имах на цяло по това време, заради Лера ми беше останала сама, вдовица, болна, и купих Исус Христос, една толкова голема, Исус Христос, Истиманската градина, нали, там се моли, служих и хората, които похулиха тая икона, пострадах. Пострадах. Ама тая икона може да е от дявола, ама не бе да е от дявола. Как ще е от дявола? Ема, ако... Що се, точно това, не мога да кажат от някой художник или от нещо, да, някой художник, кой да бил атеист, може да, ама точно по дявола не може да бъде. Ха, ели се подиграят, Света Богородица, ели, нали аз ви разказах, мисля тук за пастир Манол, той ден на гости, нали аз не съм бил, отива с жена си на гости на баба Ана и тя много обичаше гости. У нея винаги имаше нещо, тя праше разни сладкиши, корабийки, сега сестра ми ги е научила тия кораби, изважда това белтъка, само с жълтък, орехи и тия корабийки при нея винаги си имаше. И ели тиквеник, или тут, винаги имаше нещо да посреща гости и им се радва. Пастир Манолов със съпровите. Заповядайте, нагостила ги. Отворила вратата на спалната, тук ще приспите, печката гори, нали, дървата, такава печка с дърва, тук ще спите вие, докато отваря, вижда насреща икона на Света Богородица. С детето, нали така, както рисува. И тя казала, Токушева се казва, тя работеше в радиото, той беше завъртил в Англия човека, беше малко еродиран, пастир, 50-тен, много известен. Тук ще бъд казала, коя е тази става голема капела на главата? Не може да не знае. Тя не знае ли? Тя не знае ли? Тя е на 80 години и не знае ли? Тя е учила вероучение. Коя е тази става капела на главата? Леля ви се усмихнала и казала, това е иконата, образа на най-святата жена на земята. А това не е капела, капела, а е ореола на най-святата жена, която е родила Спасител. Лека нощ и отида да спас. И през нощта вика по едно време да мириса ми на дим. Скача леля ми, излиза, отива в това цялата къща дим. А те вътре са болни и кюбците двамата и викат помощ. А вътре дим не може да се съборили. Не знам какво са правили. Иконата ли са сваляли, какво са правили, съборили кюбците и пищат ми. Отворихме прозорци и врати, за да може да се дима да изчезне. Измръзнаха. Измръзнаха, само чака да дойде първия влак. Ти ги внимавам си това, багатери, ти си заминах. И след това, след това тя ми пак ми разказва друг случай. Едни хора закъсали на площада, развалим си колата, няма превози, заминали са влакове, автобуси, няма превози. И питат хората там по площада, бе да приспим, защото е през зимата. И казват на леля ми, там едни хора обикарат, те и се подиграват, там едни хора подиграват, няма ли да ги приеме, защото тя приема, че гости. И тя се дига, отива на площада, намира хората и ги приема. И им казва, по същия на гости лъги, вечера ли, ето тук ще спите, това е спалната, те влизат и виждат иконата и се казва, вие сигурно сте набожна,
Да, вика, аз съм християнка, да, християнка съм, вярваща. Защото ние, вика, не вярваме, ние, нашите родители са атеисти, безбожници, нямаме никаква представа. Нали, ние сме невярващи, преспали тия невярващи хора, сутринта стават и казват на леле ми, твоя дом е свят дом. Как така е свят? Ами, свят дом. През нощта, вика, сънувах жената, която е била, казала, сънувах, че цялата стая е осветена с някаква светлина по-силна от слънцето и голяма светлина излиза от тая картина, от тая икона. Как тия атеисти, комунисти разбраха? А пастирското семейство е на друго мнение. Коя е тая стая капела? Не знае ли тя коя е? Много добре знае. Но това е... Започва падението с едно пренебрежение към святите неща. Едно пренебрежение кръста. А, кръст. А, кръст, бе. А, еди какво. Пренебрежение към святите неща. И аз ви казвам, много ви моля, внимавайте с тия икони, като погледнеш някоя икона, да не ти дойде в сърцето мисъл да се присмееш, да се подиграеш, защото ще изведеш шамар. Ще изведеш шамар и после няма да се сетиш откъде ти е дошъл. Няма да се сетиш откъде ти е дошъл този шамар. Разберете ме. Добре. Сестра Лиляна, искаш ли да се молим за окото ти? Окото има проблем. Имаш проблем. Да, неудобно да кажа. Аз съм Лиляна Петрова. Не Лили Петрова, както брат Христо ме пише за молитвичка. Много години вече аз не съм била тук в църквата. И искам да ви благодаря, че все пак ви сте се молили за мен. И аз искам да благодаря на моя Бог, Исус Христос. Аз живея втори живот. Бях на село. Някъде по обяд беше много горещо. Отидох да се откъсна копълче, да си направя таратор. И стигайки до чешмата, аз съм паднала. Колко време съм била в безсъзнание, не знам. По едно време отварям очичките си и си виждам, че аз съм на земята. И не така напред към чешмата, а настрани, на колене и главата ми е така върху ръцете. Не мога... В момента не знам дали ми разбирате как съм се чувствала. Викам, о Боже, аз съм на земята. И лекичко си надигнах да видя да няма нещо счупено. Оказа се, че няма нищо счупено. Един-два часа ли, беха минали три и започна да ме боли цялото тяло. В момента нищо не чувствах. По едно време починах да ме болят краката, коленете. Тази ръка тук цялата се наду посиня. Коленете ми се посиняха, надуха се. И това нещо продължи, няма да говоря по подробности. Около 20 дни аз бях на легло. Сама на село. Децата ми на морето няма ги, на никой. Викам аз, ще се уплувавам на моя Бог и каквото ми дойде, каквото ми е писано. Почнах да си казвам псаломи от брат Петър Велев, който ни казваше непрекъснато. Аз проповедите ги чувам тук, но на Сточна гара не ги чувам добре, зле съм. По наследство си имам, слуха ми е нарушен. Почнах псалмите. Почнах да ги уча. И най-вече любимия псалом, който ми стана, беше 23-ти псалом. Запомнила съм от брат Димитър Куличев, който ни обясняваше, че твоите тояга и твоя жезъл ще ни утешават. Това е твоя дух и твоето слово, което ни утешава. Така минаха 20 дни, някъде към началото на септември. Аз вече се почувствах добре, децата се прибраха, прибрах се вкъщи, те настояха, аз не исках да хода по доктори. Те настояха да отидат да видят, да ми изследват откъде дойде това нещо, безсъзнание да бъде и колко време съм била, дали не е дало нещо отражение. И почина да ми става и лошо от време на време.
замъгляване на очите, силно главоболие. И аз тогава вече се навик да отида да ме изследват. Направиха ми изследване и се оказа, че нямам оросяване на мозъка, сърцето ми прескача, сърдечна недостатъчност накрая. Се оказа, приписаха лекарства и ето аз благодаря на Бога, че съм тук с вас. И не утре, други ден, имам рожден ден. Ще направя 86 години. Благодаря на моя Бог, който ми е дал всичко до сега в живота, което прави в момента и което ми предстои. Благодаря. Значи аз съм ти батко, защото аз съм ги направил миналата година, 86, и сега на 15 декември, 87. Благодаря. Слава на Бога. Да си жива и здрава. Оказва се напоследък, че не виждам с едното око и не мога да идвам вечерно време. Говорих с сестра Розалия, тя вика, ще идваш с нас, ние така и така. А викам, не чувам, ще седнеш, вика, напред и ще слушаш. Сега, ще слушаш, защото и да не чуваш, брат, Божия дух е тука. Петър, маската ви е на устата. Не чувам, чувам, но не разбирам. А като си свалите маската, добре чувам. Ама аз се свалих, защото пак като, като ми е тук, ми се изпотяват очилата и нищо не виждам. А Господ ми е родил и ми е съставил без маски, не с маски. Те не го каза, перде е. Перде имаш много. Нали знаеш, че има няколко души, на които Господ ги изцери пердетата на очите без операция. Значи това е Здравка Петрова, нали? Тя имаше перде на очите. Те имаха и даже роднина, имаха такъв очен лекар, но тя беше в, в Сливен. И тя отива на един лекар и имаш перде на очите. Тя се съмнява, отива на втория лекар. За съжаление, трябва да потвърда диагнозата. Отива при твоята родина там, лекарката, и тя вече, за съжаление, трябва да потвърда диагнозата. Идваше на нашите събрания, още е там на Булина Ривада. Не на Булина Ривада, а на Емил Маркос. И се молехме за Здравка и нещо почва да и на окото и да да и се възпалявали, ама доктора и каза да слага някакви капси. И за да озрее пердето. Това е изследване за очите. И да озрее пердето. Да. Слагат капси. А, и че, тогава... Че е за операция, още не е стигнал до операция. А, не е стигнал до операция. Да. Той е доста напреднало. И тогава тя отива при лекаря и каза, бе, докторе, да не си объркал нещо лекарството. Много ми се възпалиха очите. И той гледа, слага я там, нали, те си имат. И казва, ма какво перде, бе, ти изобщо не имаш перде. Ма как нема, ти си написал тази диагноза. Как да не имам перде? Ма виж пак, бе, тя пак се съмнява, дали пак, той пак не е. Да. И така, пердето на Здравка изчезна. И има още на Елена Занкина, на други, пердето тече. Катя. Катя, дето... Катя Попова от Пловдив. Тя пък е на двете очи. И тя е свидетелка пацетска. Нещо се извлече от едната, тя ми казала, бе, мъквай да слушаме се. Абе, нещо ми блесна в другото око. Абе, мъквай сега, бе. И беше с 12 диоптера. И взима Библията и почва да чете. Нема. Така че ние сме свидети и ще се молим Господ да махне това перде. Вярвай. Сега тук да продължиме с тия нужди. Но искам между другото, понеже ставаше въпрос за идолите, и някой ми казва, махни този кръст. Това кръстче ми го е подарил един младеж, 18 годишен. Отива с баща си да изкачват Мон Блан. Алпинист, баща му алпинист. Алпите. Така, Алпите. И майка му му дава това кръстче и казва, Господ да те пази, сине. Той се присмява, ах, Господ ще ме пази. Нали? Присмява се, как ще ме пази Господ? Аз да си се паза, па Господ да не.
и в Алпите пада от 60 метра височина. От 60 метра. И когато идва да го спасява там с хеликоптер, как се го спаси, са мисли, той сигурно е потрошен. И го намират, нема дръскотина по него. Слава на Господа! И вика, брат Петре, а той тогава това беше, когато бехме по центру. Вика, аз редовно те слушам, аз повярвах от тия центру. Това кръстче ти го подарявам, то би от майка ми и аз го служих тук и веднага се намерих. Абе, я го махни той и долвика от това. Гледа какви свеци са ти хора. За съжаление съм забрал името на това момче. Е, той сега сигурно е на 40 години или на 50, ама. Ето това момче вика, подарявам ти това кърче. Друг един случай, искам подигравките. Внимавайте с тия неща. Никола Георгиев Димитров се казва от Долно Камарци. Майка му е болна и му казва, Николе, ето ти тук пет свещи. Отиваш в църквата и запалваш пет свещи. Една за теб, една за баща ти, една за мен, една за двамата ти брати и една за теб. И Никола излиза от къщата и слага свещите под керемидата на довара. Мушка и вътре под керемидата и отива в кръчмата вместо в църквата. И като влиза в църквата, момента се бият двама души. И Чичо ми е бил много, баща ми беше, може би, 90, висок едър, отива да ги разтърве. И един от тия побойниците забива ножа в ребрата на, баща, на Чичо ми. И фърля ножа. И се явяват, да, понеже Никола влиза в момента, Никола уби Димитър Велев. И се явяват пред съда 15 души лъжи свидетели. И свидетелстват, че Никола е влезнал и убил Чичо. И Никола го осъждат на 15 години строг затвор, умишлено убийство. И като го видех на село, той плаче, сълзи, роди и ме прегърне, вика, не съм убил Чичо ти, това не е верно. Викам, баща ми ми е казал, кой го убил. Убиеца е умрял, докато ти си бил първата година в затвора. Така е, вика, знам. Втората година умира първия лъжен свидетел, третата, втория лъжен свидетел, четвъртата, така, нали, петия и така до 15-те. Аз излизам, вика, от затвора, 16-тия лъжен свидетел е жив. И аз отивам при него. Нали знаеш, че не съм убил Димитър Велев? Ти го уби! И вика, и само след 2 месеца и той умре. Аз останах жив, ето, останах да си мъча. Защо бе, Чичо Никола? Защото не послушах майка си. Слушайте, младежи! Слушайте! Не послушах майка си! Мощнах! И какво стана сега? Дявола ли го кара? Бог ли го накара да фърли свещите, за да бъде по-свят? Или дявола го накара да го кара в кръчма? Ма той се съгласил. Обаче той се съгласява. Защото там му е по-интересно. Ето приятелството със света, за което говорихме. Ето го приятел. Место на църква ще отиде в кръчмата. Место на църква ще отиде на... ще гледа нещо друго. Добре. Даниил, изцеление на главата. Милост Господи за Даниил. За покаяние на Игор и семейство Митеви и Спасови. Мария, за утвърждаване във вярата и съвършено изцеление. За Александър, за нов дом и вземане на изпити. За България, да се молим против всички мерки, принуждаващи хората да се вакцинират. Да се молим против всички мерки, принуждаващи.
Ама не знам дали има право. Ани, дали има право да се... Институцията няма право да ни карат на сила. Верно е, слушам ги по телевизията. 20% от населението на България иска да се съгласява доброволно да се имунизира. 80% не са съгласни. 20% налагат волята си над 80%. Но това може да е за наше добро, но аз знам, че имунизацията няма да помогне на оня, който е извършил смъртен грех. Няма да му помогне. Защото ако не загине от коронавирус, ще загине от инфаркт. Или от туберкулоза, или от нещо друго. Спасението е покаяние. Това е, брати. Покаяние, изповядване на греховете. Ето, нали, аз ви казах на майката на Поли. Изповяда греховете по телефона, сутринта е здраво. Сутринта е здрава, нема го коронавирус. Слава Бога. Нали има коронавирус? Нема го. Освен това маските, по закона за престъпност. Така, да се молим и за Красимира, Бог да я приведе към себе си и да я освободи от алкохола и цигарите. Амин. Да се молим за Ценка и Боримира, тихнали са висококръвно, и за брата на Ценка Янко, който също има проблеми със здравето. Да се молим и за всички болни от коронавирус, за всички имунизирани, да не им стане пак да се заболеят, да се разболеят с тия инжекции. А ония, които не са се имунизирали, Господ да ги опази. Да опази всички, които беха тая година. Сме се молили за повече от 10 души болни от рак. Нали, повече беха 12, 14. Но, за съжаление, две от сестрите си заминаха. Това е на Калинка майка и Лета Стояна. Да се молим и също за Радостинка, която е са приятели на Виолета Стоянова, има някакво образование на крака. Аз съм свидетел преди 40 или 50 години. От дома дойде една майка и каза на крака на моята дъщеря е излезнала една бучка. Вземал професор Киров, е вземал биопсия, и когато отива при него, той я пита, имате ли други деца? И вика, щех да припадна. И разтреперах се. И той казва, това е най-бързо развиващият се рак. Има над 7000 видове рак. Той е най-бързо развиващ. Дъщеря ми едва ли ще може да изкара един месец. И донесе тя една дрешка, и я се молихме, помазахме тая дрешка, занесе дрехата на Олга. Сега Олга е жива и здрава. И сигурно вече на 80 години. Жива и здрава. Майка си отиде, почина, а тя е още жива и здрава. Бързо развиващия рак се изпари, защото е демон. Това е демон, аз ви казвам. Като се молим, но тя повярва, покая се, изповяда се и така. И ще се молим да не стане гражданска война. Половината българи не искат имунизация, другите искат имунизация. Какво може да кажем? Всеки има свободна воля. Не можем да забраним имунизация. Не можем дали, и да забраняваме на хората. Тя не трябва да става задължително, например, но ако не се вакцинираш, ще те гонат от работа и така нататък. Ще ти гонат от работа. Ето, някои излизат там. Това е диктатура вече. Това е диктатура, това е свободната воля. Това няма терор. Това е терор от антихристи, които това е подготовка за печатите. Подготовка е за печатите и затова един брат Петър казва, брат Петър, аз се имунизирах, обаче казах,
на лявата ръка. Защо на лявата? На лявата, защото пише в Библията, на дясната ще се печата. Това не е печата, това е подготовка. Това не е печата, да не, ама това е нещо, това за рубинка да не е бързо с дясната ръка. Това не е печат, това си е ваксина. Това е ваксина. Но, искам да ви кажа, познавам една стара Мария, която години наред, от десетина години, се имунизира срещу грип. Всяка есен се види. И всяка си има боледува от грип. Много близки сме. Дали и аз миналата година боледувах, или по-минала ти беше боледувах от прохоплемони. Аз казвам истината, което съжалявам за тия доктори, обаче те ме писаха, че съм преболедувал коронавирус. И аз два пъти са ми правили, как се казва, тест. И след като тя ме записа, че съм боледувал от коронавирус, отидах пак и помолих, може ли още един път да мина? Може. И казва, нема. И казвам, ама какъв коронавирус? А ти си го проболедувал, вика бе, сега и да го търсиш, той го нема. Ти си го, ти вика си го изкарал на крака. Ти си го изкарал на крака. Как на крака, така, коронавирус на крака. Не беше ми добре, нали, бех болен от брохоплемония. Неколко пъти съм боледувал от брохоплемония. Тя ме накара, три пъти ми правиха на рентген, там снимки, гледаха, викам, стига тия снимки вече, ме заразите. И там рентгенолошката и тази медицинската сестра прегледаха ме на рентгена, вика, нямаш нищо, нямаш проблеми. И тая лекарка на рентгенолошката вика, ама вие сигурно на колко години сте? А, викам, там пише, вчера, викам, сте имали имен ден, то на 16 декември ви правиха последната, третата снимка. И, викам, сигурно сте били много здрав. О, здрав! Колко болести съм прекарал, ами за да сте на 86 години, викам, да сте здрав, значи сте бил здрав. Бил съм здрав, но съм бил и болен. Прохо прегоня, 3-4 пъти съм болен. Един път ученик бех и припаднах, като отидах. Припаднах в поликлиниката и той почна да ми бие шамари доктора. И предпоследния път пък беше Юлиана. Помните ли е Юлиана? Да. Абе аз ходя като препицам. Абе не мога да дишам, задушавам се. Отивам на лекар, нищо ти нема. Пий там парацетамол, комбинация с пирин, не знам какво, нищо ти нема, нищо ти нема. И тя ме пана и ме заведе при един такива, как се казва тия, спешен случай, някакъв, приемам младо лекарче и ми прегледа така, вика, от това много съм отпадал, много се чувствам, но ходиш, яйла с мене. За мене ме нареди. Ма вика, ти имаш двойна бронхопневмония, бе. Къде те баламосват тия мои колеги? Извади нещо от престилката си. Некви малки червени хапчета. Извади ми, каза. Изпиваш това нещо, не ме да се притесняваш, защото урината ще стане червена. И край. Повече няма да търсиш ни лекари, ни лекарства. Изпиваш това и край. Значи, някои от тях си имат специални лекарства. Аз съм ви казал, както говорех с Ники, Ники от Божия църква, говорех по телефона, удар, ето към главата, все едно ме удариха с това. Все едно с братва ме удариха по главата. И аз изпуснах телефона, обаждам се на моята лична лекарка, дойдоха с Елия на тоя, вземаха ме, закараха ме при някакъв пистия. Заради мозъчните удари, инсулт, и доктор, психолога, и по същия начин извади от престилката си,
едно такова, вика, по четвъртика ще пиеш от него и ще си поживееш. Това беше дума. По четвъртика ще си пиеш и ще си поживееш. Това са му думи. Бог да го благослови. Могат ли лекарите да помогат? Могат бе. Могат хората. Благодаря на този лекар, това момче, младо момче, не му знам името. Благодаря на този психолог ли какъв е и на него му благодаря, че от тогава съм ето между вас жив и здрав. И сега магиосите ви сега ще го морим, утре ще го морят и ме морят от 20, 30, 40 години, обаче Господ вика, не, не, то още малко ще се помъчи тук. Слава Богу, 50 години. И един брат сънувал, че една кола лети срещу мене, аз съм на средата на пешеходната пътека, ма с бешна скорост. И той само извикал, о, нещо извикал там. И изведнъж вика, ти се намери във въздуха, така, като все едно седиш на стол, ама нема стол, ама така седиш във въздуха. Колата пропуча, вика и ти си преми. Пак ще ме опази Господ. Кой знае колко пъти ме е опазвал, който аз не знам. И аз сега да кажа, нали, нема ангел и нема. Благодаря на моя ангел, защото ме е пазил. Пазил ме. Макар че се подиграл, дойдоха нашето са. Ние не вярваме в ангели. А вие вярвайте където искате, ама. Ама вярвайте. Ама аз вярвам. Аз вярвам, че имам ангел, който ме пази. И който... Брати и сестри, да се помолим за Златомир, който има проблеми с черния дроб. И майка му Кети, която има дископатия. Бог да ги изцери съвършено. Амин. Ще се молиме. Така. Слава на Бога, благодариме на Бога, че Господ ни пази, помага ни, изцерява ни, спасява ни и вярваме, че до край ще ни опази и че най-важното обаче е да опазим вярата. Да не се огънеме пред никакви болести, страдания, мъки, заплахи, да не се плашиме. Защото... А, извинай. Ама пак не чувам. Дръпнете маска. За очите ми, ако може да се... За очите? Имам възкорение около очите, нещо автоимунно, никой не знае какво. Хода при специалисти, живее в Бостон, хода при специалисти, там никой не е. От години половина. Ами добре, ще молим. Сега, искам да ви кажа, нали... 67-ма година мен ми отровиха. Тръгаха в гърба ми с нещо, и ме отрови. За 12 часа, всеки ден си купува хлеб и вестник. Али сутрин да видя времето, да видя това. Тогава. И като вземах вестника, нищо не виждам. Нищо не виждам. И започнахме да се молим. И пастирите. Чувал съм и които ми казват. Петър Велев, говори за изцеление. Що не си изцери очите? А гледа с очила. И чак сега, когато съм на 80, а когато отидах на лекар, лекара написа, очния лекар, необясними за възрастта изменения на кръвоносните съдове в очните дъла. Необясними. И вика, не знам какво да те лекувам. Не знам какво да те лекувам и как да те лекувам. И сега съм на 86, ако ще Господ, след месец и половина ще навърша 87 и почвам 88. И сега вече чета без очила. Нали, Господ го прави. Нали, не виждате, чета и без очила. Но Господ е това, дето може да го направи. Нали, макар че някой ще кажат с напредване на възрастта, очите се оправят. А то е в Библията четеме, за кой от патриарсите не виждаше. И Яков, Яков. И Яков, и
Исак. Исак не позна кой е Яков, кой е Исав. Нали? Беше напреднал. Да. И той беше така, че Исак, с възрастта би следвало да бъде обратно. Обаче, така че вярвай, сестро, Господ, аз съм свидетел и пред Бога говоря, че едно момиче, Сашка, в Самоков, ослепя. Защото майка я клела много да не би при вас да имало нещо, да не си била послушна на, да сте била послушна на майка ви и баща ви, да са ви клели. И това момиче ослепява. Нищо не виждаш. И ние се молихме за нея, и аз съм свидетел, както се молихме, Сашка се развика. Вижда, вижда, вижда. И така беше прозорец отстърли и каза, виждам, един, два, три столба има на улицата. А там улицата я пресече други. И това вече прогледа. Но след много години, преди една-две години, ходихме в Самоков и аз ги питам, абе, вие помните ли Сашка, бе? Как да не помним Сашка, бе? Цял Самоков знае, Сашка прогледа. Ама Сашка вика умря. А ако умря, от бъбреча не е достатъчно. Е, от бъбреча не е достатъчно, не е умряла от това, че, че е изцерена, че е прогледала. Така че аз съм свидетел на това. Библията го пише и аз съм си, как са на Сашка да прогледа. Не знам, не знам, но изведнъж почна да вижда. И така и ние ще се молим и за вас. Добре, има ли други нужди? Става момиче Теодора, какво става, където идваш тук? Теодора, Теодора. Абе, Теодора, те не се обаждат напоследък. Панчо говори с Марианка, говори. Мариана. Нали, на нея почина баща и внезапно. Той е войнен. Майка е заболекарка, няма работа на село, нали, часто работи. Много са закъсали двете. Да се молим и за тия дечица. Да, да. А момчето как се казваше, което... Кирчо, Кирчо. Кирчо. Днес срещия Кирчо. Да, къде живее той? Абе, не мога да ти кажа, той Димчо го кара. Ага. Кара от... Той ходи на църква на Зъбчето, а оттам... Абе, там му се подиграли някой, че, не, че се прави, че не вижда и много е заболяло. Внимавайте какво говорите. И така виждам, че между нас е и брат Дахил. Ако има нещо да ни каже, кажи, брат Дахил. Имаш думата. Няколко свидетел. Да. Олеже, много ги да не ги забравя. Слава да бъде на Бога. Слава на Бога. Радвам се, че съм между вас. След година и 9 месеца имам, нали, стотици свидетелства, само няколко за Божия слава, къде как Бог ми употребява между мюсюлманите. То, имахме мисионерско пътуване в Македония. Бяхме тим от петима. Един от Турция, един от Англия, другия Америка и двама от България. Смесен тим, всички се разбирахме на турски, понеже 20 години англичан е бил в Турция мисионер и говореше по-добре турския от мене. И в Македония обходихме селата и градовете, Щип, Охрид, Щип. Да, Щип, Скопие, Ресен, Битола и Струмица. И там раздавахме брошури и от Йоанна, книжки от Йоанна. Около 43 човека чуха благата вест. Да, заедно в един тим бяхме с бившия ходжа от Турция. Той сега е женен в Бачо Киров. Бачо Киров, съпругата му там. Съпругата му ходи в Бачо Киров. Шумен и лекарка. Така, друго, всяка година ходя в Бургас и свидетелствам на хората. Там идват руснаци, украинци и различни. И от Турция, и от България. Чуя ли на руски колкото мога, свидетелствам и на турско говорящите. След това няколко години ходя в Поповския край, Търговски окръг, в старческия дом Гърчиново. И там на възрастта им говоря, раздавам им брошури и когато питам този управителя, фелшер ли се води какъв, мога ли да дойда да говоря, той казва идвай,
понеже има малко аланта, там почерпвам ги срещу Рождество Христово, говорим за Рождество Христово и те се радват, че са нали, отвърлени от своите деца, внуци и се радват, че чуват благата вест. Някои ги води в молитва на покаяние, а други в третия етаж отидох и се помоли на тях. И така, друго, в Омуртаг, преди година и 8 месеца, поех Омурташката 50-та църква, понеже 20 години нямаше пастор. Това е една малка църква, около 15-10 починаха през годините, 5-6 в чужбина и няколко отидоха в света. И така, в погребенията едната сестра почина и говорих на турски, които са дошли в гробището и става една малка евангелизация. Така на 1 август миналата година ме ръкоположиха на дякон в Омуртаг и продължавам нали, в омуртажкия край по селата ходя, някъде към 14 човека им направих водно кръщение, 15-тия човек, един пастор от Лом, му направихме водно кръщение, дадохме му Господна трапеза, след няколко дена почина. Той нали, беше болен от рак. Така в Друмево отидохме с един брат Шуменско и там имахме богослужение. Една болна жена на легло, няма сили да стане, водиха молитва на покаяние, защото не знаем колко време ще живее и там вярващите ги посещават. Там има църква в това село. И пак още едно погребение стана в Омуртаг. 84-годишния брат почина и както валеше сняг, отворих Библията на турски, съвсем накратко прочетох и после преразказах. Някои жени плачеха дъщерята на брата, а когато отидохме на гробището, там не идват жени в турските погребения, не идват и там вече по-спокойно говорих на хората, покаяние. И още малко има, отидохме в бургаското село Свобода, да им занесем благата вест, да дойдат на Свобода. И едно многочленно семейство, 9 човека направиха покаяние след чахове разговор на покаянието и тоя брат там ги посещава, ги подкрепя. И в 25-ти, след като се върнах от там, водих борба бронхит племония, месеци наред. Най-накрая ме вземаха в болницата и страшна болест и написаха и бронхит племония и COVID. 19, не са ми слагали кислород и когато влязох, започнах да говоря на хората. На Бога, един доктор, който ме поздравява с две ръце, дойде и помогна, купуваше ми мляко и така. Тъй се, имах време да чета, да се моля и да служа там. Така на лекарите им говоря, докато ме прегледат, защото малко са гордени и после ги няма възможност. И така, и в Шумен болницата говорих скоро, и в Хасковския край отидох в Маджаро, и там намерих един български борец, 70 годишен някъде, трети на Олимпиадата, и имахме общ разговор, той ни почепи и слуша, и така продължавам да пътувам и в страната, и да разказвам делата Господни. Благодарим на Бога, че ме употребява на Негова слава. Бъдете благословени и аз имам своите нужди от здраве. Когато излязох от болницата, почнаха при мен лоши сънища. Съвсем малко забравяне, иначе не забравям нещо вкъщи, черти ще забравя или кърпа, или ключа. Еми тъй стана, не знам. Лоши сънища, на съжаление, всяка вечер. Това е някъде 8 месеца. Господ с тебе, брат Дахиле, ето го. Ние миналата събота говорихме за турци, за мюсюлмани, ето, Бог си го употребява. Да може мюсюлманите да чуят и да приемат. Дали, че Господ дали, си върши работата. Дали, въпросът беше мюсюлманите, които правят добро, дали ще бъдат спасени. Понеже им разказвах в Египет как мюсюлманите са ме посрещали с уважение, докато нашите българи ме посрещаха с ирония и с подигравки. А тия мюсюлмани ме посрещнаха с уважение, като разбраха, че съм християнин. А, християнин, вярвам.
И сега питат, тие, които се приели мюсюлмани, ще бъдат ли спасени? Нали ви питат ставените. Ами ще бъдат. Защо? Защото има обещание. Който приеме ученик в името на ученик, получава ученическа награда. Който приеме Тахил, там между мюсюлманите, в тия села, ако приеме за Христов ученик, ще получи ученическа награда. Как ще стане? Не знам. Обаче това е Господна дума. Когато Господ каже една дума, той държи на думата си. Той е който го приеме. Че той е Христов ученик и той ще стане ученик. И той ще стане. Който му отхвърли и ще кажа, а, това Тахил дошъл тук да ни баламосва, е, няма да получи. Разбира се. От кое зависи? От нашето приемане, повярване или отхвърляне. От приемането или отхвърлянето. И така, дали е турчин, дали е американец, дали е руснак, няма значение. Той е наш брат. И така, Тахил е наш брат. И там в небето ще има турци, араби, руснаци, американци, германци, всякакви. А те са, казва апостол Павел, наши, какви? Сродници! Сродници! Добре, ще се молиме, ако има други нужди, някои, да виждам, тук нема. А, кажи си там. Да се помолим и за моята сестра, аз много рядко, тя е християнка, да. В Сандански, обаче е болят краката. А Бог ви открие защо е болят краката, защото има тумор в окото, доброкачествен, който непрекъснато се лекува. И сега нейният мъж, те двамата, нали, преди са беше дали откровение и те се венчаха на 80 години беше мъжа им. Бог така направи, че откри, че трябва да се венчаят. Той не искаше, обаче Бог подреди нещата и се венчаха. Венчаха се. Слава на Бога. Сега има проблем с уринирането. А преди, не спомня колко години, беше се разболял от рак от железничарската болница. Тук и аз му нанесах кърпичка от тук. Една салфетка беше, нямаше друго какво. И Бог го изтери. А сега има този проблем с уринирането. Независимо, че е възрастен, той е на 80 години и Бог може да го излекува, но най-вече да спаси душата му, не знам как го вярва. Най-вече. Най-вече това искам. Ще се молим и за всички други, които ние сме ги записали в нашите списъци. Господ да ги помилва, да ги благослови, да ги изцери и така да се изправи. Там една ръка седи. Аз искам само да благодаря, че минах през операция от рак. Аз съм на кой? Аз минах през операция и вярвам, че Бог ме изцелил и да му благодаря на Бог, че ме изцелил. Слава на Бога! Слава на Бога! Успешно и няма да има химиотерапия, няма да има лъчетерапия, защото всичко е изчистено добре. Слава! Ама ти трябва да си уверен, значи не трябва да има. Господи, благодарим Ти за това изцеление на тази сестра. Благодарим Ти за изцелението на всички брати и сестри, които Ти си ги изцелил, всемогъщи Божи, от раци, от тумори. И ние сме Твои свидетели и сме свидетели на тия хора, които лекарите беха казали 5 дни живот, 10 дни живот, а те са живи. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Господи, за Словото, което е дошло до нас, за да ни предупреждаваш, да се пазиме от духа на Николаитите, да се пазиме от духа на Валаамовци, да се пазиме от духа на магьосници, на екстрасенци и други изопачители на Божието Слово. Слава да бъде на името Ти. Ние също признаваме, Господи, това изобличение, че сме оставили първата си любов и не горим така в вярата, както когато повярвахме. И затова Те молиме, помогни ни да се върнеме към първата любов, да бъдем като Тахил готови да благовестваме на турци, на руснаци, на българи, на които срещнем, да благовестваме, защото времето е кратко, а народа ни е затънал в мрак и в тъмнина.
Молиме те за всички служители по църквите, свещеници, патриарха и цари Белия Мудроб. Молиме те и цари го, укрепи здравето му. За митрополити, дякони, пастири, учители по църквите, по католически, православни, евангелски църкви, където се разнася благата вест. Моля те, действай със силата си и царявай и възстановявай ония, които са били болни и които сега, в момента са болни. Всички, които викат към Тебе и призовават името Ти, Господи, чуй молитвите им, върни ги и цари ги, Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Ти сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме Ти със Твоята всемогъща сила, мини души святи, изпълни ни. Ти си животворящ дух, Ти си Бог. Мини със Твоята сила през телата ни и цари всяка болест и всяка немощ. Молиме Ти за сестрата и цари очите. И цари очите. Ти си сътворил човешкото око. Страшно и чудно сме сътворени. И когато има някаква болест по тялото, тази болест се отразява и върху окото. И ти казваш, ако окото е здраво, цялото тяло е здраво, но ти говориш за духовните очи. Затова ни дай духовни очи да гледаме здраво, да гледаме и да приемаме доброто, да пълним сърцата си с добри неща и от добрите сърца да изнасяме добри неща, за да не бъдем от лошите. Понеже прочетахме тук, че ти казваш на ефесският ангел, имаш това добро, че мразиш лошите, които и ти мразиш. И затова ние те молиме, Господи, да не бъдеме от лошите, но да бъдеме от добрите. И затова сега те молиме, Исусе Христе, Сине Божи, благослови Иван от София и цари го и помилвай го. Молиме те, Господи, за Анита и цария, Господи, от 2-3 седмици кашля, смъмри този демон на кашницата. Душе болести и зелени чист, напусти Анита, отиви там, където Бог ти е определил място. И цари, молиме те, брат Димитър, нормализирай кръвното му. Възстанови кръвното му. И ние те молиме за вероучение в България. Господи, вярваме, рано или късно българските управници ще им дойде акъла да разберат, че е необходимо вероучение задължително в училищата. Помогни им, свести ги, опомни ги да побързат и да го направят. Молиме ти за сестра Таня, болна от COVID, дух на COVID, в името на Отца, Сина и Светия Дух. Ти заповядваме да напуснеш Таня, напусти тялото й, напусти белия дроб, махай си от духа, душата и тялото й, отивай там, където Господ е определил място за теб. Напусни духа, душата и тялото на Таня. Господи Исусе Христе, Сине Божий, смили се за Красимира. Привлечи я към себе си и освободи от алкохола и цигарите. Господи, аз съм Твой свидетел. Как тази жена от Юстедил дойде от дома и как за една, след една молитва тя беше освободена и стана християнка, благовестителка. Като Дахил, Господи, благослови Дахил, като ходи обикаля между мюсулманите, да носи благата вест и те да се обръщат и да намират истината. Молиме Ти за Златомир, Господи, освободи го от този тежък проблем на черния дроб. Изцери черния му дроб. Ти страшно и чудно си сътворил човешкото тяло. Изцери това тяло. Слава да бъде на името Ти. Милост за Лили Петрова, за Павлина и сестра на 77 години. Милост за брат Веско, за баща му Илия, за майка му Йоланта,
и цели душите, телата и духовете. Милост за Петър Чакъров, Господи, препомни му, ако е извършил кощунство с книги, с икони, с кръстове и с други неща, които са осветени в църквите, ние те молим да му даде спасително покаяние и да го развържеш и да го освободиш. Милост за сестра Христина, милост за сестра Крушка, милост за сестра Петка от Добрич, подари им съвършено здраве, сили, защита и спасение на тях и на семействата им. Милост за брат Здравко и цари го от голямото изгаране трета степен. Милост за брат Александър и семейството му. Милост за Христина, позната на брат Веско. Милост за изцерение на тялото й. Милост, Господи, за Даниел. Изцери главата му. Докосни се до главата му и цария. Подари покаяние на Игор. Благослови семействата, семейства Митеви и Спасови. Благослови Мария. Помогни да се усъвършенства във вярата и подари съвършено изцерение. Милост за Александър. Помогни му в новия дом и помагай му във взимането на изпитите. Молим те и за България, Господи, да се молим да не насилват хората да се вакцинират, но да дадат свободна воля на хората, който иска да се вакцинира, който иска да не се вакцинира, но да никой да не пречи. Нито тия, които искат да се вакцинират, да не пречат, а ония, които не искат, нито тия, които не искат да не пречат, но ония, които искат да се вакцинират. Това означава свободна воля. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, славим ти, величаем ти, Отче святи и правени, че я те молиме, пораси ни с кръвта на Твоя единороден и възлюблен Син и очисти ни от всеки грах, неправда и беззаконие. Молим ти, Исусе, писано е за Тебе, че Ти ще разрушиш делата на дявола. И затова сега Те молиме, ако върху некои от нас има изпратени магиостически клетви и заклинания, разруши ги, Господи! Молим Те и за тия момичета, които Той е специален учител, ги учи как да умъртват някой човек с водомаги, тези водомаги да се върнат на главата на учителя. Алелуя! За да видят и те и да се стреснат и да се покаят като магиостиците в Ефес. И сега молимете и ни от глава на глава Душе святи с Твоята сила. Изпълни ни със силата си. Изпълни ни със силата си, Душе святи. И изцерявай. И изцерявай очи. И изцерявай уши. И изцерявай гърла. Премахвай кашлици. Премахвай главоболия. И изцерявай трахеи. И изцерявай хранопроводи. И изцерявай стомаси, жлъчки, и изцерявай бели дробове, и изцерявай черни дробове, и изцерявай генитали, и изцерявай простати, и изцерявай кожни заболявания, и изцерявай кости, стави, коксартрози, и изцерявай сухожилия, и изцерявай мускули, и изцерявай психични и душевни заболявания. Господи, моля Те, мини с Твоята изцерителна сила върху това събрание. Мини пред телата, душите ни и духовете ни. Изцери телата ни. Изцери душите ни. Изцери духовете ни. Алелуя.
Молиме те за сестра Кристина, креси Господи, развържи, освободи и цари от всяка болест и цари сестра Розалия. Дай съвършено здраве и мир и радост в този дом. Моля те за тази сестра с пердето. Господи, мощен и силен си, това перде да го разкъса. Бога е за Тебе, Господи, Ти стопяваш тумори, раци и съм свидетел да и царени от пердета. Нека и тя да бъде и царено окото й, за да може да вижда и да си чете Божието Слово. Господи, молим и Ти сега за дечицата на България. Молим и Ти, Господи, опази децата на България. Опази ги от различни сатанински влияния. Вразуми родителите, наближава този празник на мъртвите и ние Те молиме, Господи, опази ги от черепи, кости, скелети, да не се съгласяват да взимат такива дрехи, обувки или одяла, с които да се завиват и да не отварят сърцата си, телата си и домовете си за дух на смърт. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, този дух на смърт, който вилнее сега и по болниците, запрети му да напусне територията на България. Дух на COVID, напусни територията на България. Отивай там, където Бог ти е определил място. Господи, повилвай ни. Господи, благослови ни. Господи, цари ни. Господи, спаси ни. Алилуя, слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолиме, Отче Святи и Праведни. С молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин.
Казвай, брат. Започна молитвата с за пастири, за свещеници. Там се драви за защитили беше това, че виждам нещо като така като поляна с тук там е засадени такива малки фиданки и тук там е по-редко се копаят нови дупки за засаждане на нови фиданки. Ами нови души идват, нови души се казват, но тук там една душичка, друга душичка и защо става така? Може би вината и в нас, малко благовестваме, малко се молиме, малко се молиме за нашите родини, за нашите съседи, за нашите приятели, които и знаем, че не са повярвали. Да бъдем по-активни малко. Сега имахме такъв обичайния на времето, такъв обичай, знам, че имаше в Баптистката, в 50-та църква, в другите църкви. Всяка неделя, след служба, отивахме в някоя градинка или в някоя болница, при някой болен. И това, което бехме го чули в църквата, го занасяхме на болните или в градинката на някои хора. И се молехме, Господи, отвори врата пред мен за благовестие. И когато така се молех, видно, че и се нареждаха нещата да се срещна с някой човек, за да му благовествам. Това благовестие сме го занемарили, защото сме оставили първата си любов. Първата любов към Исус, защото Господ плаче за тия хора. Аз съм ви казал, записал съм това откровение, 19-та година на Бъдни вечер. Повеличих да се моля на Бъдни вечер. Моля ти се, Господи, зарадвай ни християните на Рождество Христово, на Нова година. Ето света гърми, трещи, ма ти ни посети, зарадвай ни. Зарадвай ни, Господи, зарадвай ни, Господи. И чувам, Святия Дух поща да ви говори. Плачи, плачи, плачи за пастири, плачи за дякони, плачи за свещеници, плачи за митрупа, плачи, плачи, народа загива. И виждам във видение един водопад, не водопад, то пак водопад, не, от една планина тече някаква широка река, колкото е, то е Салон. Вода. И вътре се търкалят хора. И стига, тая река стига до един водопад и оттук заедно с водата падат в огнено езеро. Плачи, защото отиват и загиват. И като започнах да се моля усърдно, Господи, моля ти се, роднини, приятели, такива, видях, че част от водата започна да върви нагоре. От хората? А в обратната посока, една част. Нали? Примерно тук тая част продължава да върви надолу. Обаче тая почна да върви нагоре. И както сьомките, знаете, че те, рибите нагоре се пробутват, така и човеците, които ги търкалеше тая вода, почнаха да върват нагоре. А горе на билото имаше отворена врата, но не виждах да влизам хора или от време на време някой влиза. От време на време. Плачете и се молете за този народ, защото народа загиба. Народа загиба от липса на знание. Излез и говори на този народ. И ние викаме, голямо съживление в България, ето, един, две, три дръбчета. Друг, на времето сънува, че съм на Витоша, най-отгоре на Черни върх и оттам се вижда цяла България. Но е тъмно нощно време и тук-там светли светлинка, тук-там, тук. И чувам глас от небето, който казва, тъмнина, тъмнина, тъмнина. Той народ живее в тъмнина. Със съжаление. И
коя година беше пак преди две години, стоим на Сточна гара с брат Димчов и чакаме някакво небето осеяно така с пухкави облачета, слънчево време, чакаме някакво откровение. Изведнъж застава един грамаден мъж пред нас, една кръглова и грама такава държи и казва: нарисува 70% от българите станаха негодни за спасение. Негодни! Те са похулили Святия Дух, те се подиграват с Господ, те са. И по-късно обаче разбрах, че като четех Добротолюбието, не си спомня кой от светиите говори там и казва кой е негоден за спасение. Неразумния разбойник. Той, който беше от дясната страна, Господи, спомни си като дойдеш от царството си. Той беше благоразумен и се спаси. А другия направи себе си негоден за спасение, като се подигра и каза: ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си една. Като се присмя. И тия фарисеи, които му се присмиваха и викаха: айде, слез от кръста, да те видим. И те са негодни за спасение. И тия българи, които се подиграват: айде, де, Господ да ви цари, нали сте християни. И се подиграват, стават негодни за спасение. И ние се молим и викаме сега: Господи, спаси всички българи. И имаше такъв лозунг, Краси Яначков беше написал на неговата църква: нито един българин да не отиде в ада. Да, съгласен съм. И аз съм съгласен. Добре би било. Добре би било. Да, да. Нито един. Добре, Карин там. Когато мини от глава на глава, почва се моли за нас така, дойде благодат, така топлина отгоре. Мина сила, мина сила, нали? Господи, посетили са силата. Така. Не знам и аз усетих, дали вие сте усетили, че Божия Дух да докосва. Някой ни докосна, макар че има проповедници, казват: това не е важно, нема нужда да ви докосва. А не е важно, ама е важно, бе. Как да не е важно? Напротив. Нали? Как да не е важно, когато съм чувствал, че се моля и такава сила слизам и ме съживява и аз съм готов да хвъртна. Ели, се молиш и не може да разбиеш тъмнината и мрака и се мъчиш да говориш и ти пречи някой да се моли. Как да не е важно? Важно е. Защо? Защото Исус го казва: стойте в Йерусалим, докато се облечете в сила. Вие тая сила трябва да я усетите. Трябва да ви изпълни тая сила. А не да мрънкаме, мър, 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 мър. И важно е. Така че, нека се молиме и да се моли повече. Господи, изпълни ни със силата си. Имаме нужда. Последно време. Ние трябва да имаме тая сила да устояваме на тия атаки на противник. Защото ще се явяват все повече и повече врагове. Дали виждаш, пускаш телевизора, гледаш християнска телевизия и изведнъж избълват нещо и те учат да мразиш другите. Учат те на омраза. Може, разберете. Християнина не може, не трябва да има такива хора. Мразиш ти християни. Мразиш ти християни. Кои са ти християни? Да мразят другите, да мрази съседа, да мрази пастира, да мрази патриарха, защото не е евангелист. Дали да се подиграва с свещеник. Не може. Не може. Мразищите християни, ето тук казват, че са... Какви са мразищите? Лошите. И какво казва тук? Кожите. Добре. Намирам в теб това, че мразиш лошите. Мразиш лошите, не ги обичаш лошите. Обаче, ние дали сме от добрите, дали сме от лоши. Давай. Говориш ли сега за сила, доведем този стих, че Божието царство, освен всичко друго, Божието царство не е думия сила. Ами сила? Господ казва така: ако аз с Божия пръст без своя изгорен, то Божието царство е дошло върху вас. Исус каза: кой се докосна до мене? Защото усетих.
Усетих, че сила излезе. Една жена, когато се докосна до него, пише там. И жената беше изцерена, защото усети, че е изцерена. Тя усети, че е изцерена. Когато някой изцерен става и казва, изцерена съм, София Богоева, нейният син беше главен архитект Богоев на София. И тая жена, не знам дали я помниш ти, София Богоева, в Света София ходеше на църква. Тая жена се разболя от рак. Ние се молим и за нея и тя отива на операция. Отива на операция сестра София, обаче помолила докторите, казали, може ли сина ми да ми закара до Рилския министер да се помоля на там на Свети Иван Рилски да се помоли за мен. Сега евангелистите като чуят това и ще кажа, а това не може да бъде. И сина я закарва в Рилския министер, свършва литургията, минават хората и отварят там, където е ръката на Свети Иван Рилски. И когато тя се навежда и целува ръката, изведнъж извикала в църквата. Изцерена съм! И свещеника, млъквай бе, намира се Божия, какво крещиш бе? Ама оче, изцерена съм. Абе, млъквай бе! И тя млъкнала и след това отива там, вика, има едни такива стълби отвънка, нали ги знаете, и той се подпрял така на слънцето и аз отивам, вика, извинай, че стигнах врява, вика, в църквата, аз съм дошла тук, трябва да отида на операция, аз съм изцерен. Аз получих изцерен. И той казал, с кола ли сте, да, а може ли да ме вземете мене? Може. Качва се той с нея, идват тук, отиват в болницата, правят и снимки, правят и изчезнен, рака е изчезнал. Рака е изчезнал. И това нейно изцерение е записано в летописа на Рилския манастир. Амин. И сега е ваги. Ха! За това е идало поклонство. За това отишла там да се клава на Свети Иван. Ама изцерена. Изцерена. Ето, аз ви казвам, защо това ги разчупвам тия суеверия. Това е суеверие. Защото ти е казал, еди кой си, нема да ходиш Римския манастир, и нема да ходиш католическа църква. Да са към да не престъпиш евангелска църква. Леле е тук едно момче, събота каза, а леле ако научат родители, че съм ходил в евангелие, какво като си ходил бе? Абе ходил си и вижте какви неща се разнасят. Когато това момиче, за което ви казах, че е изцерено от епилепсия, неговите роднини казали на баща ви, твоя син е водил Мария, вика, в една евангелска църква и тя е оздравяла, а Ванга е казала, че тя ще оздравее, когато почне да прави секс. И те там са изнасилвали в евангелската църква и аз се връщам и баща ми вика, верно ли? Абе, вика, ти знаеш ли кой е в евангелска църква? Това да не е публичен дом евангел. Абе, тия не знаят какво говорят, бе. И детето им пак се разводя. Ами, не знаят какво говорят. И сега, слава на Бога, това е записано там в летописа на Рилския манастир. Жената, помоля се, аз бех болен, оттекоха ми краката като навесела, не знам дали тя е тука. Е, такива ми станаха крака. Защото от Париж до София висех, нашия автобус се запали, дойде някакъв друг автобус и натам сестра, как се казваше, тая сестра почина. Идваше между нас, натам пътуваше тя от задната стъпала, от задната задните места, тия, които са над стъпалата надолу. Там няма къде се опреш, краката и краката и висят. И когато тя отиде там, влезна в болницата. Краката и бех отек. На връщане никой не иска да седне там и аз седам там. Като седнах там, моите крака също станаха толкова. И взимам там какво беше за отводняване, не знам какво. Нищо, седат си ръка на дути такива и се моля.
моля се, Господи изцели ме, Господи изцели ме. И ви казвам, тук се намирам в Божия храм. Не мога да лъжа. Изцели ме, но не се получава изцели. И една нощ сънувам, че както си лежа, Панчо идва лунат, от тук спалната е моето ледно, а от другото е до прозореца. Аз си лежа тук и ставам. Сърлом, че става. На другото легло седи мъж, облечен в такава римска, на римски войник, с златни ботуши. И ми се усмихва. Усмихва ми се и чувам. Свети мина. Свети мина. И сутринта ставам, гледам краката нормално. Ама къде е изчезна това, това отук? Нема го. Свети мина. И аз съм, мислех, че е жена. Нали, толкова съм просветен. Идва една сестра и вика, бе, коя е тая свети мина? Вика, не, тая е той. Свети мина. И вика, е го там над радиото. А на сестра ми, началничката, и там беше на тези директорката, ми подари един календар. И на този календар има свети мина. И вика, ето го тук над... Ето го вика над радиото ти отгоре. А, свети мина. И сега се подива. Брат Петър го изцелил свети мина. Аз ви говоря истината. Това е истината. Кой ме изцелил? И аз си, не знаех житието. Взимам житието и чета. Свети мина е бил в Египет. И са му резали краката. И са му горели краката. И там в краката му е мъчението. Но те знаеме духовните неща какво става. А аз съм бил в Египет. И аз съм се молил за Египет. И се молих. И тая молитва, какво, като се помолих, е да, е, там ме мразят братята там. Помолих се, една вечер и казах, Господи, моля те да освободиш Египет от духа на Антихриста. И сънувам сън, че съм на брега на Нил. И от пустинята идва една бела точка, увеличава се, идва Исус Христос с бели дрехи, облечен, бела дълга, нали, такава дреха, и ми казва, прегради реката. Взимам един камък. Самбурна, той самбурна там, бум и отиде. И си мисля в сеня, сигурно цял живот ще трябва да града тая река. Отивам, взимам още един камък, когато се обърнах, през Нил, преграден, той ме фана за ръката, тръгвай с мене и ме заведе в Йерусалим. И каза, Никодиме, донеси светлина от храма. Никодим дойде с един свещник, нали знаете тия свещници, еврейските, запалени, и като му зна при Исус, стана мрачно. А аз си мислех по това време, е, ако мога някой ден да се освободат нещата, имам желание да отида в Йерусалим. Но Исус ми казва, в Йерусалим е мрак. Не приемат Исус. Не го приемат. И какво стана? След два дена пред хотела руснаците с кармошките играят казачок. Събрали се войници и аз вика, братушки, що такое? Какво става? Вика, заминаваме. Защо? Ануар Садат ни пъди от тук. Господ освободи Египет от духа на Антихрист. Отидаха се. И сега аз съм се молил за Египет. Той е египтен. Бог го праща и му казва. Оди го на този непослушник Петър Велен да му изцелиш краката. Отде да знам какво става в духовните неща. Отде да знам. Но аз вярвам, че не се подигравайте. Има хора, които се молят. Ама как бе? Той свети Иван Рилски е умрел. Ма не е умрел бе, той е жив бе. Свети Иванилски е жив. Какво каза Исус? Бог не е Бог на мъртви. Бог Аврамов, Исаков и Яков. Бог е Бог на живи. Какво значи това? Аврам, Яков, Исак, какви са? Живи са. Те са живи пред Него. И не знаеме какво става в духовния свят. Дали Бог не праща
някои светия и върши това. Зависи според вярата на хората. Не ги презирайте, не дейте да кажат, това са идолопоклонници. Тия, дето се кланят на ръката, кой знае какъв. Аз съм ги чувал. Пастир. Кой знае какъв кокъл са намерили, вика, там и си му служи. Това какво е това? Това е подигра. Ами за да тая ръка, за да не се разложи, какво значи това? Какво значи? И тя е осветена. Ами та Бернадет от Лур. Лежи в един стъклен, такъв... Саркофаг. Саркофаг. Така, ръцете, ногтите, всичко се вижда. Така, преди 300 години, 250-300 години е умрял. И не се разлага. И хората отидат от цял свят. И Панчо е бил 15 години във Франция и не отиде да я види. И хората от цял свят отиват да видят това чудо. Защо не се разлага? Защото Господ каза, нема да се разлага. Ще остане така, в това състояние. Затова за София Богоева си срещам, тя е покойница вече, тя вече е по-възрастна от мен, но аз съм свидетел. И ако някой иска да отиде при сестра, как се казваше, сестра... при тая Баврилския манастир, която е библиотекарката, да отворят там регистъра и да видят има ли такава София Богоева и Церена Баврилския манастир. И Церена. Ама и вие сте се молили, ама вие сме се молили, ама и Церенето стана там. Добре, продължай, брат. Анита. Анита? Един такъв, лък със стрела. Анита има насочени стрели срещу нея. Ако са на магиосници, да се върнат на главите на магиосници. Когато спомена за управниците ни там, че трябва вероучение не само на децата и народа ни, това стих и да винаги при мен. Първото му е втора глава, първите стихи. Молете за всички човеци, за всички високопоставени, за да поведем тих и спокоен живот, пълно благочестие и сигурност. Значи, брат Димитър, къде е? Да се моли за министъра на просветата и за хората, които работят в Министерство на просветата, Господ да ги вразуми и да ги накара да се замислят и да разберат, че тия деца имат нужда от вероучение. Ама трябва и първо вероучение за майките и бащите. Той човек, дето ти даде ли ти телефона във вторник? Отстъргял. Не. Аз вика, ще му дам на теб ще ти дете. Владо ли се казва? Владо, Владимир ли? Па не го знам как се казва, баща му се казвал Иван. Аз да говоря с свещеника на Димитър, понеже го познавам, той е в Младост 3 студента. Димитър, той е отстъргял. Да им разреши да направят покрива на манастира в Стъргел. Той ще плати парите да направят, но при едно условие да има неделно училище в Стъргел. Да. Да има неделно училище, в което... Ма викам, то не има деца в Стъргел. И той вика, абе, то е неделно училище за възрастни, не е само за деца. То не има да е само за деца. Но между Стъргел има една жена, която има 6 деца. Така че там по-вероятно, но аз знам, че събира децата от Стъргел, от Горнокамарци, от Буново, от Макоцево, от Чеканчево, от Байлово и ги карат с кола в Камарци, за да съберат 60 деца. Защото такава е заповедта на Министерството. И само с разрешение на кмета, ако реши да поддържат селото, едно-две деца и ми казаха, че в Камарци не достигат 2 деца. А аз съм учил в това долу Камарци.
И номера ми беше 27, 29, 30, а след Петър има Христос, Стоян, Стефан, има други. Значи сме били около 40 деца в един клас. А сега от 6 села не могат да съберат 60 деца. Не могат да съберат. Кой е това? България загива, разберете. Има прогнози на световни такива, които твърдат, че около 2050 година българите ще бъдат около 2 милиона. Е, в България сигурно, защото по света има още толкова. Да. Момента, али знаете сигурно, че само в Чикаго има 350 хиляди българи. Те си се водят българи. И преди войната, тук на Балканите, аз сънувам, че съм на Бачо Киро, идва един там войнен, слага картата на България, и почна да я реже на парчета и казва, ако българите не се покаят, България ще престане да съществува. Ако българите не се покаят, България ще престане да съществува. Една част ще бъде заселена с турци, друга с румънци, друга с сърби, друга с македонци, с гърци и ще останат малко. И тогава аз се молих и казвам, Господи, ти си праведен, ти няма да позволиш праведните да загинат заедно с нечестивите. И тогава чувам това, което ви казвам. Оцелелите българи ще се образуват нова държава на американския континент. И ще се казва Нова България. И в Америка има град София. Не знам дали знаете. Има, да. Има град София, град Пловдив, град не знам какви. И чуваме, само Чикаго са 350 хиляди. Знаете ли колко е Пловдив? Колко Пловдив? Един град. Колко Пловдив? 350 хиляди. Не знам, а Варна е 250, ако не се е лъжи. А, не, не. Да? Големи са. По-големи. Варна е към 400 и нещо. Варна е повече. Добре, както и да е. Но, надяваме се това да не стане, защото това беше преди войната с тук на Балканите. И тогава, тали Господ ми каза да отида при Толошков да предупреди Джуров, да запазят генералния щаб на българската армия. И така щаба на армията беше запазен и войната в Югославия се пренесе не между Сърбия, а сърбите са искали границата да бъде Искъра. Искъра да бъде граница между България и претендират, че Тръчени са сърби. Че всичко това натам са сърби, Видин са сърби. Искъра. Обаче Господ е който променя нещата и затова кайте се, ходете, проповядвайте и тия турци като Дахил, те са турци по народност, но са български турци. Нали си български турчин? Не си турски турчин, а си български турчин. Защото и президента там настъпи оня. Аз не мога да му кажа. ИО завършва на ИО, техния кандидат за президент на турците в България. Не е на турците кандидат президента, а на една партия ДПС. ДПС. А, съжалявам, но нека си го кажем. Защото ДПС има българи. Има, да. Данчо, той е Йордан Кюбеш. Ментата. Данчо Ментата. Е, типа. Аз съм чувал от Варенци, че му викат Данчо Ментата и той е от ДПС. Значи, Бог да ги помилва. Ама той е български турчин. Аз съм ви казал, една сестра от Перник, от ромите, ме покани от тях, вдовица.
И там, като ходих да проповядам, хората ме канат готово ядене, обед, нали, паршоли. Викам, не, отивам при тая бабичка да си поговоря с нея, защото аз имам добри спомени от такива жени, които са от ромите, на ромка един път. Отивам там в Горно Камарци, валеше дъжд, аз влезнах в една къща. Къщата е покрита с найлони и камъни отгоре. Баба Азима. Баба Азима живее сама. По едно време тича внучката и на 13 години носи един така букет с ягоди, набрала на баба си диви ягоди. И я питам, баба Азима, като си толкова бедни, къде са две деца, къде са родителите ни? Абе тия майки и баща им се почнаха да се пият, вика, и се разделиха и оставиха тия деца на мен. И аз се мъча и гледам тия деца си. Е, като сте толкова бедни, тия деца не се ли разболяват? А, не се разболяват, бе, брат. Ма Господ ги пази, вика, бе. Господ ги пази. Господ дава, вика, на сиромасите здраве, а на богаташите, вика, болести, защото те си имат пари за лекарства. Те си имат пари за лекари и за лекарства. Па ние не имаме ни пари за лекари, ни за ядене, и той ни здраве. Дава, вика, дава ни здраве. И като отивам от тази женица, и тя ми пита, и вика, брат Петре, аз съм циганка, не съм ромка, аз съм циганка. Баща ми и майка ми са цигани. Бабите и дедите ми са цигани. Прабабите и прадедите ми са цигани. Но всички те са се родили в България. И какви сме? Ами към български цигани ме сещам. Вие сте български цигани. Има български евреи. Има български турци. Ето един български турчин между нас. Какъв е? А наш сънародник. Защо? Защото се е родил в България. Той се е родил в България и наш сънародник. Защо трябва да мислим, че той не е достоен или нещо по-недостоен от нас, защото аз съм се родил на територията на България. Ама аз от те да знам откъде съм дошъл. Нали знаете какви са минавали от тук? Печенези, кумани, прабългари, татари. Един ден дойде един младеж като него. Брат Петър, искам да поговоря с мене, малко ми е неудобно да ти кажа, викам, какъв си ти, българин си, арменец си, малко гледам в говор. Аз съм, вика, татари. Ама има ли в България татари? Има, вика, бе. Има цели с села татарски в България. Значи, брат Дахил, кажи татар на турски, какво е? Не ти е удобно? Не, защо не е удобно? Какво е? Значи, казват хората, които познават добре тия езици, този тип езици, няма народ, който да нарече себе си татарин, защото татарин значи лош човек. Провален такъв на момичета, да, на момичета, дето ходят по, на магистралата, им казват татарка, ти знаеш какво е. Отдолу идат татари. Да ни мерят кантари, има някакви песни. Измислено е това, обмислено. Е, измислено, ама така са ги кръстили. И сега има татарска СССР. Татарска, имаше татарска СССР. Те не го харесват. Абе, те не го харесват. Но мисълта ми е тая. Сега този човек какъв е? Той е гражданин на България. А прекъснахме брата, има още много да... А, казвай, извинявайте. Нека да минат. Тръгвате ли? Тръгваме. Много здраве на Ковел. Официални поздрави за моя брат. И да се моли да ми дава Господ сън. Всяка вечер замисли. А? Всяка вечер се моли, Господи, дай повече мисли на Петър Велев и да води души към те. Това е всяка вечер. Слава на Господа. Много поздрави. И давайте с картинките. Калуян на 4 години и нощно време се моли брат Петър цяла нощ да мисля. И аз по цели нощи мисля и не мога да заспа. Мисля, кой има да мисля. Сън. И Господ слуша молитвата на Калуян. Така се моли, те се го чуди. Петър Велев да мисли цяла нощ. За някакъв млад човек за изпити има. Той му е казал. Да.
изпити и виждам една ножица и един такъв. Александър! Бял лист е такъв голям и ножицата реже така свободни линии. Листа реже. А това не е хубаво. Нещо може да бъде отрезано от тия изпити, ама може и да се ги изкара. Един бял лист и една ножица. Има изпити. Не знам. Има изпити, а той вижда една... А какво учи? Какво учи? А, не знам. Пише само за изпити. Аз чета бележки. Кога това се може да има значение. Когато се молеше за свободната воля, това май беше във връзка с... Извинявай за изпит. Слъксината. Сестра Ивана от Пещер. Имаше проблем там с едно момиче, болно от шизофрения. Не Ивана, а друго. Като отидахме там с Димчо, в 2 часа, като започнах аз да говоря, не сме се молили, само говоря. Те слушат, понеже става въпрос за благовестие. А през цялото време това обича ме апострофира се. Ама не стига си говоря в глупости. Ама ти верваш ли се на това, което... Абе, много е верно, искам да те слушам. Обаче баща и майка, тук мирувай, стой тук. И към 8 часа лицето й пламна, почервя и извържа. Свободна съм. Дойдох на себе си. Това момиче се оправи, завърши си висше образованието, работи в една телевизия. Работи в една телевизия. Но защо ви казвам този случай? Защото това момиче, не това момиче, а Ивана, ми каза да се молим и искам да влезна в художествената академия. И аз си казвам. Знам. Един от класовете в художествената академия, 5 или 6 души се самоубили. Между които е дъщерята на Жели Жели. Между които е дъщерята на Жели. Нали, 5-6 души се самоубиха. Нагласена е. 4 момичета и едно момче, ако не се лъжи. Не ти е работата там, не отиви, там се занимават с окултизъм. Там пробват автоматично рисуване. И когато автоматично рисуване, дявола ти фаща ръката и ти правиш големи картини и хората ви, каква картина, като че ли от космос. Автоматично рисува. И, не, аз ще кандидатствам. И като кандидатстваше, аз имах видение, че тя се облича в една хубава рокля и някакъв мъж фаща роклята и да и скъсай роклята и викам, ще ти скъсат. Нема да ме скъсат, обаче я скъсаха и не я приех. Но тя повтори, мисля, че там учи пак, сега продължава, защото познавам художници и художнички, които казват, никъде няма такъв разврат, какъвто е между художниците. Да. Това съм го чул от художници. Да. Разбирате? Защото започват да рисуват гола жена, гола... гол мъж, нали? Има, те стоят там и те ги рисуват. И оттам почват. И тия бесове почват да ги ловят, да ги държат. И имат такова между артистите, айде, има и артисти, които са девствени, надявам се, но този главният драматург на Народния театър беше роднина на, беше братовчет на моя зет, на сестра ми мъжей, братовчет. Моята племеница искаше да става артистка, беше много хубава, красавица, беше даже жив на това, Тодор Живков си едно му бил влюбен, не, Владко и не знам кой, и иска да следва Витис, или тогава беше, сега е Нафтис. Да. И той е на им братовчет и казва, Руме, ти ще завършиш нафтис, ще станеш артист. Но за да играеш главна роля в един филм или в едно, една постановка, трябва да минеш през леглото на главния режисьор, през леглото на сценариста. И тогава ще се качиш на сцената да играеш главна роля. Разбирате ли какво е в театъра
Какво е там художествената академия? А това е култ на културата. Култ. Какво е култ? Идол. Театър е идол. Художествена литература. Наплескали там, брат. Отивам на една сестра. Наша сестра художничка. Отивам на нейна изложба. И пиша там. От картините се чувства излъчване на енергията от космоса. От картините, едни цапаници, аз си казвам, бе сестра, това са разни цапаници, бе това вика сега е модерно. Сега това е модерно, разни цапаници, излъчва се енергията от космоса. От там ли е енергията? Какво е това? Ами ето го идолопоклонството. От тия на художниците, от отиваме ние на една така художничка на гости, влизаме, извинявайте, че се отклонявам, но е важно това, един път, втори път. И на третия път отиваме аз, Димчо и жена му на Димчо, Жени. И по едно време, а тя нарисувала едни препускащи коне, много хубава картина, препускащи коне, нали, така развихли, бягат, 3-4 коне. И тя седна срещу картината, Джери вика, брат Петър, може ли да видиш нещо? Викам, какво да видя, ела. Гледай, вика там какво има над конете. И аз се вгледах, направо дявол с рога над конете. И викам художничка. Нещо като небе и облаци или как? Абе, не, това е което е... Дебето над конете, то така се слива, че с вихрите им, с това конете се вижда. И викаме художниците, абе ти виждаш и това там? Леле, аз не съм го видял това. А как ги рисува, викам тия коне, с автоматично рисува? Ами да, използвам автоматично рисува. Знаете ли какво е автоматично? Взимаш четката, мажеш и я слагаш на ръката. И някой ти мести ръката. Някой ти мести ръката. А като гледаш, малко ви. И свърли тая картина. И после се увъждах и свърли картината. И свърлиха, потроша. И свърлиха. Разбирате ли какво става? За това. Ще се молиме, но ако иска да влезе в театралната, ние тук имаме, не знам, той майче дойде. Имаме преподавател от Нафтис, един брат, който е преподавател от Нафтис. Наш брат е, молим си за него. Но не ви препоръчвам да прати децата си в Нафтис или в художествената академия. Моля ви се. Нека да учат нещо по-такова материално. Давай, брат. За свободната воля ти се моли във връзка с така наречените имунизации. Да. Господ да покаже милост за ус. Уважи свободната ми воля и дойде благодат. Значи аз така си мисля, вече аз си мисля, че Господ воля да продължаваме да се молим по този начин, защото ако чакаме, ще ни се стовари. На ложната отгоре. Искаш, не искаш, ето тук. Ще те имунизира. Стара Розалия, папата има едни охранители, такива гвардейци, те носят едни особени, те не са копия, ами не знам са като алебардели, е такива като копия, аз може да като копия. Това за кое е това? За сестра Розалия. Виждам две такива копия, поставени е така пред вратата на апартамента. Е, имаш ти. Някаква, ама дали е щет или е забрана? Забрана да се влиза там. Да, си мисля, че като се молим за сестра Розалия за събранието и Господ я защитава от нечисти сили. Така си мисля. Но това е важно мисля. Аз го казвам този Хелоин, бесовския празник и спомена там нещо по друг начин. И чувам, продължавайте с молитви за защита. Амин. Същото. Като се молим, Господ слуша молитва. Ама дали е Божията воля? Ами, аз мисля, че е Божията воля да ни защити и да ни опаси. Аз започнах, ама не се изказах. На този празник всяка година ми се обаждаха от Перник. И казват, търси ми Петър, аз съм. Ама ти жив ли си, бе? Викам, жив съм.
Е, ние очаквахме, че вече е умрял. На всеки празник се обажда. И... А кой празник? На това, Хелоуин. И един ден им казват. Искам да ви кажа нещо. Спрете да ми се обаждате, защото ще ми изпреварите. От тогава не се обадих. Моите са ми изпреварили. Спрете! Когато заповяда на дух на COVID-а да се маха, чувам глас. Аз съм го изпратил, аз ще го махна. Ама кога? Първо искам да благодаря на Бога, защото започна да ме употребява там, където ходя. Защото аз обикалям, разнасям документи, занимавам се с документи, купувам, взимам, снабдявам и се срещам непрекъснато с хора. И напоследък ме срещна с три жени, които не знам по какъв начин стана, но нещата се обърнаха и аз им показах мирния договор и казах, викам, това е сертификата, зеления сертификат срещу COVID-19. Викам, никаква физическа ваксина няма да ви изтери, ако не се изповядате. И тия жени повярваха, казаха, че ще прочитат мирния договор, но молете се там, където отивате, може да ви се случи да и си носете по някой мирен договор, защото ако застанеме на опашка, където им удрят ваксините, сигурно не по-малко от 50% ще повярват. Защото хората не са убедени, че тия ваксини, затова сме 20% и това е доброто. Ами защото много хора предполагат, че си правят експерименти. Именно. Ама то е така. Вакцини. То си е точно така. Да. И плюс това се утвърди, че помагат. Но аз съм убеден, че не зависи от ваксини. Защото знам за 3-4 души, които се вакцинираха и веднага умреха. Между които е Коритаров. Които си отидаха след ваксината. Така че те казват сега, че организъмът не е бил подготвен. Вкарват ти отрова в организъм. Това е. Това ти вкарват. Четири вида. Обиянени такива. Най-промеливата част от вируса вкарват. Но аз съм убеден и го заявявам тук, че това е демон. Това е демон. Я тук брат Христо, нали, казва, аз съм го пратил коронавируса, аз ще го махна, аз ще му заповядам. Нали така е за България? То той казва Исус, ние да му заповядаме. Не Бог да му заповядаме. Не Бог да му заповядаме, а ние да му заповядаме. Махай се от сестра Розария, махай се от Пача. В името на Исус. И аз съм свидетел. На колко хора бяха изцелени? Ето аз ви казах за майката, за Пенка. Умира. 80%. А други души, той баща и също. Също от COVID. Да. По телефона се моля. Това правили, правих това, правили и това, правих и това. COVID, нямаш право над сестра Пенка. В името на Исус напускай. И лекарите казват, едва ли ще издържи до сутринта. 80% от белия дроб не работи. Сутринта става, няма COVID. Къде е? Къде е COVID-а? Ами изчезна, защото това е демон. Бог ми ги показа тия демони. Глава с крила без тяло. И той иска да се настани в некое тяло и се настанява в белия дроб и почва да обладава човека и да използва тялото му. Да използва тялото. Кога може да влезе в човек? Когато има извършен смъртен грях. Когато има смъртен грех, тогава може да се настани. И затова пазете се от греха. Пазете се от греха, COVID няма да ви докосне. Така, бележките. Виждам едно ято щърки ли излетя. Вярвайте, че бележките Господ ни чу. Сестрата, която има проблем с очите. Значи виждам силни прожектори. Само, че светът последователно. Първо светне единия, угасне, след това светне другия. Трябва да се синхронизират тия прожектори, да светнат и двата.
Едно време. Иначе са много силни. Какво значи, брат Петър? Анита, тази, която кашля. Значи, като малък съм кашлял коклюш и тогава не бях вярващ, но е много мъчително и ужасно и съм уверен, че това е бил демон. Така, за... Стой да ти кажа нещо. Имаше една сестра, която много кашляше. Лете, зимно, като започне да буха да кашля и много пъти съм се молил за нея. Обаче един ден, аз бех зад гърба и отзад и изведнъж се обръщам към нея и я посочих така и казвам. Сексуален демон, в името на Отца, Син и Светия Дух ти заповядам. Вън, напусти тялото ви. И виждам във видение, от тук, от гърдите, тук под гърлото ви, излиза една змия, дебела като ръката ми, ама е толкова голема, но много красива. Жълто, синьо, червено нарисувана и излетя и отиде към туалетната. И кашлицата веднага престана. А тя се лекуваше с какви ли не инхалации, не знам какво си. Така че и това момиче да не би да е нападнато от такъв дух. Това дух може да дойде от грехове на родителите. Нали? А какво означава значи, прожекторите? Не съм казал какво съм видял. Значи едно малко шарено куче лае. Ама не лае, силно така туским титул лае. Малко шарено куче. От най-малките породи. Ами некакъв дух е. Но прожекторите не мога да ви кажа, ако вие си сещате, прожектори, светлина. И при мен има един прожектор, когато започна да се молиш за всички Господ да изцери различните видове болести. И тогава един в много гъста тъмнина, високо като на кула прожектор и много мощен. Като фар. Да, като фар. Да. Ами светлина ще дойде по въпроса. Нали, за очите. Ще дойде светлина. Господ ще даде светлина. Какво трябва да се прави, как да се постъпва, как да се молите. И аз вярвам, че нали, какво става с това момиче, което прогледа Сашка. Видя светлина. Тя, всичко беше мрачно. Но много интересно за тази Теодора, че тя никога не е виждал. Обаче, брат Петре, аз те сънувам. Да? Аз те сънувам, аз сънувам баба, аз сънувам рая, аз сънувам, че отварят вратите на рая и баба й казва, я, пускат ме в рая, това възможно ли? Това възможно ли? Баба й, трактористка, която не е вярвала, комунистка и прие мирния договор, покая се, отказа се от комунизма и я приемат в рая. Я, приемат ме в рая. Така че това е светлина, ще дойде и дай Боже пък такава светлина, че... Така за Таня, която е болна от COVID, да се покая по мирния договор. Надявам се да не... Има ли мирен договор, Таня? Не, взмахни сега. Ще има. Да не е в тежко състояние на апаратна вентилация, ако не е да се покая. Абе, както и да бъде, да се покая. Както и да е, и в леко състояние пак да се покаят, нищо. Така, за Красимира. Значи, знаете, че по селата има големи, високи довари и на доварите има дървени врати, големи, като гаражни такива. Е, виждам такъв един довар, обаче вратата, дървената врата е затворена. Гаражната врата е затворена. За Дахил. Какво значи това, брат? Значи виждам го да язди кон. Ама коня е малко тъмен. Не знам. Дахиле, Господ ще ти даде сила. Те малко прохо племената те изтощила, ама Бог ще даде сила. Трябва да ти кажа, че миналата събота
Тук като стоех се подпирах, защото немах сила в краката. Сега обаче не се подпирах. И чувствах, че има разлика между миналата събота и сега. Сега съм по-добре. А би следвало, понеже остарявам, да бъда по-зле. Господ дава сил. За избора на ваксини. Значи виждам един танк, който е по-голям дори от Т-72. И върви по един такъв разкален път през зимата. Не мога да кажа какво значи. Преди много години аз обиколих всички църкви и деноминации и Господ ми показа, че те са родове на отделни видове войски. Православните са пехота, а методистите са зенитна артилерия, а Божия църква са кавалерия. 50-те са танкисти, 50-те са танкисти. А адвентистите са милиционери. И като се строиха всичките тия войски и се наредиха, танкистите казаха: брат Петре, откраднаха ни знамето. И ето ги, кръците. И двама, трима души бегат с едно знаме. И аз викам: стойте, не мърдайте, фърлете знамето. И те го фърлиха знамето, аз го вземах и го занесах на 50-те. Викам: ето ви знамето. И в това време се чува глас: главно командващият идва да поздрави войските. Всички са строени. И той идва право срещу мене. Викам: сигурно виде, че мисля си. Сигурно виде, че спасих знамето на 50-те и сега идва да ме поздрави. И дойде при мене, посочи ме така и каза: няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Нито адвентисти, нито танкисти, нито но. Може би, нали, това видение означава, че не знам тая сестра, може би от 50-та църква и там да се моли, Господ ги слуша и тех, и нас, и всички, но да приеме помощта на църквата. Разбирате ли? Защото има такива откровения, не на мен, на други хора са дадени. Когато се молите, използвайте силата дадена на църквата. Не се опитвайте сами да, когато не можете сами да се справите. Търсете помощта на църквата. Писано ли? Зле ли страда някой? Да призове църковните презвитери, да го помажат с масло, Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеце и ако е сторил грехове, ще му се простят. А предния стих казва: болен ли е някой, нека се моли. Обаче, ако няма резултат, презвитерите са църковни. Викаш, търсиш помощта на църквата. Така че тая сестра, ако е от 50-та църква, да си потърси помощта на пастирите: Борже, боли ме главата, помажи ме, помоли си за мене. Не се притеснявайте. Добре, давай. Благодо магиите и момичетата, които ги учат на такова нещо, виждам череп. Дух на смърт ще ги нападне магиосниците. Те призовават дух на смърт и този дух на смърт те ще ги нападне. Ще ги нападне, защото аз съм свидетел. Мария от Мирково, магиосницата в Герман, магиосницата в Нови Хан, измреха. Тая магиосница, дето е правила върху мене тук преди 2-3 седмици, дето ми осквернила къщата, тя е магиосница. Измреха. Когато призовават магиоснически дух и искат да уморят някой, той е магиоснически дух и да първо при тях и тех ще ги порази. И тук аз не можах да го намеря, но тук казва: идете в огъня на магиосниците, некъде в Исаия пише, идете в огъня, вие, които сте насочили нажежени стрели срещу моя народ, в огъня, и вашите стрели да се забият във вашите тела. Амин. И те се връщат това. Това проклятие е тук в Библията. Срещу магиосници. И Господ ще ги порази. И накрая завършва Библията така: а вън
от Божието небесно царство са убийци, магиосници, чародеи и така навън. Те няма да наследат небесното царство, но те си казват, ние сме, ние побеждаваме. Давай до така. За изцеление на различни болести. Значи виждам един цигулар да свири, ама чувам повече от една цигулка. Така че може би има и още оркестър. Музиканти. Оркестър. Ами може би трябва тия, които са болни, да славят Бога и да пеят. Нали, аз съм против това учение, защото дойде по едно време учение такова в Кармали, като бехме там в църквата, стана една жена и казва, ние отидахме при... То дойде от Америка това учение. Всичко от Америка. Като отидем при болния, да пеем докато оздравее. И тя става, ние отидахме при един болен, почнахме да пееме, пеяхме и той оздравява. И брат ти ще стана и вика, жено, писано е, жените да мълчат в църква. Тя се разрева. А вика, нали той е, и той вика, ето тук пише бе, постане тук, а жените ви да мълчат в църква, там не е. Викам, сестро, не прави учение от това пеене. Аз вярвам, че той човек оздравява, като сте пея. От това учение беше го приел и Виктор Мирчев. Вие сте чували си ви? Да, дъщеря му. Жената на Димчо беше секретарка на Виктор Мирчев. И тя се обажда и му каза, Викторе, да дойде ли брат Петър и мъжа ми при теб? Той каза, благодаря ви за Христовата любов, която те имат към мене, но не мога да ги приема. И цяла вечер са пеяли. Той, дъщерите му, взето е пяли, когато са пели, се е легнал в Христовите ръце и са очаквали, че Господ тогава ще го изцели и той издъхнал и умрял. Не може да се прави учение от един случай, а трябва да се направи молитва, призоваване църковните и изповед, да се направи това, което пише в Библията. А иначе си пейте това, няма нищо лошо. Кажи се. Тази сестра има, казаме, че имала брат в Германия. Тази сестра имала брат в Германия. Да. И нейната, неговата дъщеря, нейна племенница на 27 години се е имунизирала. Да. И сега е изпаднала в кома. О, как се казва дъщеря? Да се молиме. Вирсавия казва. Как? Вирсавия. Да се молиме. Да се помолиме. Как се казва? Вирсавия. Вирсавия. Аз не казах. Вирсавия. Вирсавия. Като съпруга. Като Вирсавия. На Давид. Да се помолиме. На Давид, бе Тодоре. На Давид се помолиме. На Давид, добре. Нали, окей. Майката на Соломон. На Давид, бе, на Давид, любовници. Майката на Соломон. Да, точно. Вирсавия. Вирсавия. Да се помолиме. Да, дъщеря е там, си мала два вакцина. Ама ковид ли е? Да. Ковид. Не, вакцинирала се. А, вакцинирала. Вследствие е вакцината. А, от вакцината. Лошо става и водили болни. Вирсавия. Вирсавия. И сега операция правили. Добре, добре. Е, сега ще се помолиме. Казай, Панчо, ако има други, заедно с... Значи, празника на тези западния празник Си Свети, виждам, да, войници, една редица войници са се наредили и са дигнали пушките и стрелят. Ами, съветвам ви, не се разправите, ние почитаме светиите, каквито и да са. Дали тия свети са католически? А аз ви съветвам да си купите жития на светиите, да ги четете. Католическата църква също има жития на светиите, за католическите светии. А защото когато аз повярвах, нали, Господ ми говори на едно Рождество Христово и каза, тази вечер Давидовият град Витлеем се роди едно дете. Това дете е спасителя на човеците. Иди при баба ти и кажи, тя има две свещени книги, да ти ги даде на теб, защото кръци ще ги откраднат. И аз отидах и казах, баба,
какви свещени книги има. И тя, мамичката, нема да му пропадне словото Библията и Жития на светиите. Двете свещени книги. И протестантите не обичат да четат Житията на светиите, защото не се знаело дали са свети. Абе, знае са, бе, хора. Знае са, те са избити заради Христа. С смъртта си и живота си. Така че много работи може да научим. Обаче по-късно си намерих и едно Житие на светиите на католиците. Също, също като православните. Нали? Извинайте, че ви задържам. Унгарската принцеса, дъщерята на унгарския крал, повярвала и той казва: «Няма да ме срамува, ще откажеш от това Христос». Няма да се откажа. Няма да се откажа. И той я излага на подигравка ли, какво беше там, да я хулат. Обаче Господ прави чудеса едно след друго. И накрая той крал заповедва да я посечат с меч. Тя е католичка. И това момиче е умрело за Христа, не е умрело за папата. И тя е моя сестра. И ние няма да ги четеме, те са измислени. Са измислени. Добре. Мирослав. Мирослав. Въпреки, че не се молихме за него, аз имам едно видение. Метроном работи. Метронома е един уред, който мери тактовете в музиката. Но той работи равномерно, в зависимост от тактовете. И последно, в думата помощ има сила. И виждам един пловец плува. И вика помощ. Е, не знам. Не, не казвам помощ. Аз когато се дам. Когато се справи. След молитвата, днес е деня на святия апостол Яков. Яков. Господи, молим те за тая жена, Вирсавия, след имунизацията се намира в тежко състояние. Ние те молим, Господи, да я посетиш, да я докоснеш. Ти си Бог в България, ти си Бог и в Германия, ти си Бог и в Америка, на Северния полюс, на екватора, ти си навсякъде. И сега те молим и тази вечер, Души святи, докосни се до Вирсавия и цари я съвършено. Амин. Смъмри демона на коронавирус. Дух на коронавирус напусни тялото на Вирсавия. Амин. На основание вярата на майки, на основание нашата вяра на църквата, напусти тялото й, излез, иди там, където Бог ти е приел място, заменяме ти дух на сила, на любов, на себе контрол. Господи и цария, също те молим за брат Мирослав. Господи, предстои ми изследвания и решения, което той трябва да вземе по предложение на лекарите какво да го лекуват и как да го лекуват. Ние те молим и помогни му да вземе правилното решение. Амин. Защото той има свободна воля. Ние не искаме да му се натрапаме. Но ти му покажи правилното решение. За да бъде здрав и силен и царен за слава Божия. Амин. Молим ти за тези дрехи, освети ги, Господи. Молим ти за хората, които ще приемат тези дрехи, освети ги, Господи. Амин. И когато бъдат поставени върху телата им тези осветени дрехи, заповядваме ви всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Слава, чест и поклон на името ти, Господи, и благодарим ти за изцеленията. Амин. Значи за Вирсавия една катюша, обаче се изстрелват една по една снарядите. Има и други молитви за Вирсавия. Всичките отиват при Бога. Вярвайте. Само да вземем. За кое ли се молите на Вирсавия?
за Мирослав да последва Бога. Мирослав? А ето, той не е ли последвал Бога? Ема не, ще е резервно. И средството за дреките, една центрофуга започна да ги... Да ги чести, да ги бие. А, да кажем нещо за апостол Яков. Само за момент. Няколко думи, чакай сега. Като спошава се, може първо се моли за някаква отделна дреха, бе. Не, отделна дреха. Може за някаква жена в началото. Жената е вир самия. А, виждам как дрехи се простират на едно въже. А за самите дрехи? Очиства и греховете. Щом се простират дрехите и на въжето, изпрали се и дрехове. А за самите дрехи един часовник работи. А за самите дрехи Бог дал, дава шанс, дава време за покаяние.